Фридрих Незнански. Убийствена красота. Глава 1. Омраза. Нисък Хилав мъж напусна един от апартаментите в солидния, сталински тип блок. Слизайки етаж надолу, той се спря и погледна през прозореца на стълбишната площадка, замислен за нещо свое. Как ги мразаше всичките? Всичките тези сити, доволни от живота нищожества. Недоволните пък ненавиждаше още повече, защото техните дребни обиди и претенции към живота му изглеждаха като шумолене в мише дупка. Те обиждаха неговото познаване на предмета, наричан живот. Него, а не тях преди 10 години бяха хвърлили в пъкала на безпощадна и безсмислена война. Него, Сополанкото, научиха да убива и да се страхува от смъртта. Всеки ден, всеки час, той беше извървял из пепелените от слънце поля, осеяни с мини, като с картофи. Той се бе страхувал да направи грешно движение, което би могло да му струва живота. Всеки ден, всеки час, той бе седял в изровената от снаряд, яма очив, очи в очи с афганистанец. Седяха един срещу друг, всеки насочил дулото в гърдите на другия. Боят беше стихнал, това бе ничия земя, на която, както пееше бардът, цветята са необичайно красиви. В живота нямаше никакви цветя. Имаше враг, побелял афганистанец, седнал неподвижно като статуя и не свалящ от него, момчето, острия си орлов поглед. Той просто чакаше, защото първият, който се разсееше само за секунда, веднага щеше да бъде убит. Седяха така цяло денонощие, докато не започна атаката на нашите. А можеха да започнат не нашите, ами да стане обратното. И тогава той щеше да остане да лежи в ямата. Завинаги. След този невероятен късмет, подарък на съдбата, когато до уволненията оставаха броени дни, прогърмя взрив, който го направи инвалид. Добре, че поне ръцете и краката му останаха цели, но каква е ползата от тях, щом нито една жена не иска да общува с него повече от 5 минути, с изключение на две, и двете на възрастта на майка му. С едната кърка водка, другата му оправя махмурлука с чай, защото, за съжаление, той не може да пие много и дълго. За миговете забрава плаща с владяващо главоболие и гърчове. И двете жени го съжаляват. Ха, няма това му трябва на мъжа от една жена. Мразеше ги и тях, тези жени. Защото все едно не можеха да заменят майка му. Ненавиждаше и майка си, която умря, докато той воюваше. Нямаше кой да го посрещне след войната, нямаше кой да го съжали. Ненавиждаше баща си, който ги беше зарязал, когато той бе още малко момченце и имаше такава нужда от неговата мъжка ръка, в която детската длан се чувства толкова уютно. Нямаше приятели, защото с него се общуваше трудно. Той не искаше да вижда как събеседникът му се извръща, Съжалявайки, че го е срещнал и заговорил. По-точно казано, имаше двама приятели. Единият бе едноръкият бандит, който дава забрава безмъчителното главоболие. Но това е скъпоструващ приятел. През цялото време иска пари. Имаше още един приятел компютърът, който също навлезе в живота му след армията. Този приятел му позволяваше да се изживява като герой, истински мачо у плейбой. О, колко много са те! Подредените на неговата лавица дискове са завладяващо жестоки игри можеше да седи по цели дни пред екрана, с едно помръдване на мишката да убива и да избягва куршумите. Изобщо не би изключвал компютъра, но и за тази радост трябва да плаща с владяващо главоболие. Налагаше се да прави почивки, пък и трябваше да се изкарват някакви пари. Трябваше да яде, да се облича и от време на време да бяга в забравата на безпаметното напиване. Плъстият вампир, който го не е, си прави сметките как да си изиграе играта. Но ще видим как ще се подредят картите. При всички случаи той няма да е губещият. Отстъпи от прозореца. Стиха и бърза стъпка се изкачи два етажа по-нагоре. Приближи се до електромерите, закачени в редица право срещу асансьора. Погледна движението на дисковете. Скоростта на въртене показваше, че и в трите апартамента стопаните са си вкъщи. И най-вероятно гледат телевизия. Че какво друго да правят в неделната вечер? Извади от чантата си малка бяла кутийка и тубичка слепило. Отвори капачето и намаза кутийката от едната страна. След това се качи на горната стълбищна площадка и я залепи над звънеца до вратата на единия от апартаментите. В центъра на котийката имаше кръгче с нарисувана камбанка. Обикновена котийка, прикриваща жиците на звънеца, може би малко по-голяма. Бързо и безшумно мъжът започна да слиза по стълбите. Сутринта на 19 август в Арбатското районно управление се чу телефонен звън. Дежурният вдигна слушалката и погледна часовника си. 8.20. До края на смяната оставаха още 40 минути. В 9 имаха оперативка. Божечко, дано по-скоро се прибере в къщи под одеялото. 51 районно. Дежурният слуша. При нас има взривно устройство. Извика в слушалката мъжки глас. Какво? Взривно устройство. До вратата на апартамента. А как решихте, че е взривно това устройство? Как изглежда? Една такава пластмасова котия за електрически звънци, разбирате ли, висеше над звънеца. Защо висеше? Нашият електротехник я махна. Ние го извикахме. Защо? Аха, ама защо не искате да ме разберете? Извикахме го, защото мислехме, че той я е закачил. Оказа се, че нищо не е закачил. Сега го разминира. Кое? Взривното устройство. Господине, легнете първо да се наспите и като дойдете на себе си, пак се обадете. Дежурният хвърли слушалката. Кво става там? Попита партньорът му. Мани ги тия, като почнат да пият от петък, та не могат да се успокоят до понеделник. При тях, виждаш ли, имало взривно устройство. Хубаво и какво? Застана на штрек лейтенантът, дресиран за борба срещу тероризма. Какво устройство? Чувал с пясък. Ти защо хвърли слушалката? Какъв мамка му чувал? Котия за звънец до вратата. И някакъв електротехник вече е успял да го обезвреди. Телефонът отново извъня. Този път лейтенантът вдигна слушалката. 51. Слушам ви. Този път слушалката направо се разкъсваше от женски крясък. Искаха да ни взривят. Защо затваряте телефона? Едва не ни убиха. По-тихо, гражданко. Какво е станало? Задавена от плач, жената повтори всичко онова, което преди минута беше казал мъжкият глас. Кажете си адреса. Староконюшена, добре. Лейтенантът записваше в дневника. Чакайте, след малко ще дойдат при вас. Ама че си глупак, Гришка, че и в дневника отгоре на всичко го вписа. Сега заминава и там, половин час преди края на смяната. Въздъхна капитанът, който беше отговорил на първото позваняване. Младо зелено, а къл няма, допълни той с меланхолия. След 20-ти на минути милиционерският патрул стоеше на стълбишната площадка на петия етаж в блок номер 9 на улица, Староконюшена. До вратата на 13-ти апартамент нямаше нищо, освен копчето на звънеца. По-точно, над звънеца се забелязваше някаква сивкава цапаница. Лепило, изказа гениалното си предположение един от милиционерите. Другите кимнаха. Лейтенантът натисна звънеца. Още веднъж. Сигурно са се хванали на бас със съседите след колко минути ще пристигнем, предположи все същият милиционер Акалия. Тогава ще им изкъртя вратата. Мрачно отговори лейтенантът. Но не се наложи да разбиват вратата. Чуха се плахи стъпки, бравата штракна и вратата тихо се открехна. В цепнатината се показа солидно, но доста наплашено мъжко лице. Мъжът първо погледна не към милиционерите, а към мястото на стената, където беше лепкавото петно. После с облегчение въздъхна. Тук висеше, показа той с пръст към петното. И къде е сега? Не знам. Електротехникът го отнесе. Къде? Каза, че ще го занесе на строежа зад блока. А на нас каза да извикаме милиция. Аха, ами ако сега зад блока не намерим никакъв електротехник, какво ще стане тогава? Зад гърба на мъжа се появи дама с грозно. Покрито с червени петна лице. Какви ги приказвате? Почти изкръщя тя. Можеха всички да ни вдигнат във въздуха. Звънете на съседите. Те видяха. Добре, че Круглов се съгласи да дойде. Ако не беше той, вас човек не трябва да ви вика. Вие отивате само ако има трупове. Кой е този Круглов? Спокойно попита лейтенантът. Нашият електротехник. След вдигнатия от нервната дама шум, се отвориха и вратите на съседните апартаменти. Използяха двама престарели граждани мъж и жена. Те потвърдиха, че да, над вратата на 13-ти апартамент висяло взривно устройство. Изглеждало като пластмасова кутийка. Защо пък всички решихте, че е взривно? Попита лейтенантът. Отвътре се чуваше тиктакане. Извика нервната дама. Милиционерите се спогледаха и заслизаха надолу по стълбите. Зад девети блок, навътре в квартала, имаше полусъборена празна кооперация. До нея се извисяваха два подемни крана, без признаци на живот. Хей, има ли живи? извика ядосано един от милиционерите. От щупения прозорец на първия етаж някой отговори с неразбираемо мучене. Милиционерите се спогледаха и се хвърлиха към прозореца. Въгъла на стаята стукта ме останали тапети, върху купчина мазилка и тухлени парчети и седеше мъж, който държеше в ръцете си части от нещо, непонятно какво. Всички инстинктивно се отдръпнаха. На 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 не се бабабой тате. Всичко свърши. Едва успя да каже мъжът. Глава 2 таланти и поклонници. Топлата августовска вечер навлизаше в правата си. Тихата московска уличка в центъра на града, почти безлюдна през деня, сега беше пълна с луксозни коли, които се движеха в една посока. Към старинна сграда в прасковен цвят, разположена в дъното на добре поддържана градина. Мерцедеси, Аудита, БМВ-та, Ситроени и други вносни коли, меко шумолейки с гуми, заковаваха пред зелената мурава. От колите излитаха като пеперуди към светлината на лампа дами в лъскави туалети с неописуеми шапки и невероятни прически. Придружаваха ги господа с и без смокинги. Изисканата цветова гама бе нарушавана тук-там от пъстри летни ризи, че дори и смачкани ленени панталони. Това място, известно в кинаджийските среди като Клуб Шетион, всеки четвъртък събираше на парти своето паство, съставено от таланти и поклонници. Високопоставени майстори на четката, перото и камерата, мъстити режисьори и критици, техните гледани, скъпоплатени жени, млади таланти, но вече с късмет, банкери и всякакви други строители и рушители на човешките съдби. Те дефилираха с чаши в ръце по пътечките между ромолящите фонтанчета. Затъгала на сградата в края на очарователна полянка се намираше сцената. На нея се изявяваха музиканти, джазмени. Под изиска на тента пред къщата бе разположен грил, с бавно въртящо се на него теленце и сервирани плетени маси и столове. Пак тук имаше и бар с различни студени и горещи мезета, а също и разхладителни и изгряващи питиета. Публиката, която се чувстваше като в декора на фабриката на мечтите, в някакъв павилионен Холивуд, се наслаждаваше на близостта си до избраните, допуснати до някакви висши тайни улегнала дама с изискана широкопола шапка, имаща професионално отношение към музиката, се разхождаше с симпатична студентка в Гнесинка звезда. Звезда Виш музикално-педагогически институт. Бележка на преводача. Ах, мила, какви ги приказвате? Крещендова можела да вземе две и половина октави. Кой е казал такова нещо? Тя сама го каза. Четох интервю. Тя само допълни, че за това е необходима удобна теситура. Направо ме разбихте, за нея удобната теситура е октава и половина. Детенце, вие вече трябва да знаете, че при женските гласове има свирещ регистър. Ако свиренето се смята за глас, тогава да, може да се вземат и три октави. Но ние говорим за нормален граден глас. И ако имаме предвид него, тогава певиците ни с широк диапазон са една-две, не повече. Две и половина октави взима и Рочка Фатеева, която сега ще чуем. Днес тя ще пее джаз, бившата й приятелка която следи за климата в дома, още калерия и вие, радост моя. Тъй, че аз възлагам на вас големи надежди. Ами Разина, забравете. Тя отдавна пропи и пропуши гласа си. Сега едва взима една и половина. И само надолу. А мъжете? Интересуват ви мъжете? вдигна вежди преподавателката. Само професионално изплаши се девойката. Кой е по-точно? Ами Виктор Краснов. Този хубавец разбирате ли, за него е трудно да се каже. Той ползва два стила на пеене – академичен и естраден. Предполагам, че диапазонът му е не повече от две октави. Още по-безинтересен е Бергус, който при доста слаб глас показва истинска еквилибристика, минавайки на прочутия си фалцет. Много по-интересен ми е нашият брат по кръв Саша Ленкин. Той наистина има приказен контратенор, истински алтов звук, като на прочутия кастрат Фаринели. Всъщност, душице, диапазонът, това още не е всичко. Даже изобщо не е всичко. Най-важното е тембърът и интонацията. Разбирате ли? Трябва да разпознават певеца. Много е важно да хваща за душата, разбирате ли? А такова чудо се случва, когато самият изпълнител е препълнен с чувства, когато има какво да излее, когато душата му е препълнена с хармония. И просто се налага да предаде това на слушателя, разбирате ли? С тези думи, дамата прегърна девойката за талията. Онази с всички сили се стараеше да не се отдръпне залепяйки върху хубавичкото си личице благодарна усмивка. Усмивката изглеждаше жалка. Край една от плетените маси се беше струпала доста голяма компания. На масичката имаше вино, мезета. Оттам се чуваха бурни смехове. В центъра на вниманието беше пълен господин, който говореше с нисък бас. Но пък каква реклама, господа? По формулата на кръвта, само при нас и от раз. И какви хора има сред клиентите? Главният енергетик, бивши премиери, Действащи полковници, какви ли само ги няма. С такива хора да не те е срам да отслабваш. И всичките са свалили десетки килограми. Хубаво, отивам. Първото, което ми направи впечатление цената на процедурата обади се някой от слушателите. Това е добре, някакви си две хилядарки нищо работа. Дадох кръв, отивам при доктора. Пак той ме поглежда зловещо и казва с гласа на карабас-барабас това е. Скоро, човече, ще спреш да плюскаш. Това на мен. Че и на ти. Мъжът направи ефект на пауза. И знаете ли, аз спрях. Всеобщ смях. Какво изобщо? Не. Получавам аз, значи, списък с разрешените храни. И излиза, че мога да ям само леща, Елдена каша и ледена риба. Божечко, дори не знаех, че има такава риба. И никакъв алкохол. Чай и кафе също не може. Само вода. А ние с жената веднага след това заминахме на почивка в Испания. Само си представете море, слънце, до плажа пълно с всякакви кръчмички. Но около миризми на печено месо, младо вино, но никаква леща и елдена каша. А пък аз не мога да ям нищо друго. Направо не мога. Този изколап, изглежда ме беше зомбирал. Добре, че се бях сетил да си взема от къщи елда и леща. Как ни пуснаха на митницата си е отделен въпрос. Те по никой начин не можеха да разберат за какво са ми в Испания леща и елда. Два часа ми преглеждаха багажа. Домъкнаха и куче, което олигави всичките ми варива. На митницата бяха сигурни, че прекарвам наркотици. И много се ядосваха, че не могат да ги намерят. И какво стана после? Ами все пак ме пуснаха, както вече сте разбрали. Моята Маруся всеки ден си правеше кефа със средиземноморска риба. Шишчета и стекове пиеше литри младо вино. А аз седях до нея във всичките тези кръчмички и се ядосвах и ненавиждах нея, себе си, теглото си, доктора и неговия метод. След това в хотелския апартамент си варях каша. Ядях я с отвращение. А Маруся през това време пред очите ми се тъпчеше с плодове. Но представете си, отслабнах. С цели 10 кг. Само на как би могъл да не отслабнеш? В Ленинград по време на блокадата също не е имало дебели. Най-големият майтап е, че моята Маруся, която не се лишаваше от нищо, а само плуваше, ядеше плодове и пиеше вино, отслабна с 7. Всички отново се разсмяха. Всичко това са врели на кипели. Прекъсна разказвача една дама с доста едри форми. На целия този бум с доктор Медведев вече му мина времето. Ти, Венечка, прекалено се заседя в твоето переделкино, изостанал си от живота. Ние с една приятелка също ходихме. Дадохме си хилядарките. Получихме списъци. А пък приятелката ми е журналистка. Те организираха следното журналистическо разследване. След седмица тя пак отиде при Медведев и отново даде кръв за изследване. Все едно за първи път. И какво стана? Дадоха и списък на разрешените храни, напълно противоположен на първия. Ето ти го метода. А когато представи на Медведев двата списъка, той я нарече шарлатанка. Нея, защо е било да дава кръв два пъти? Приличните хора не правили така. Отново избухна бурен смях. Приятели, всичките тези диети са пълна простотия. Колко съм ги опитала? Добре, де, ще свалиш 10-20 кг. И какво? Кожата ти увисва като на стар булдог. Какво да правиш? Идва следващият етап пластична операция. И пак пари, и то големи. Не, ако ще се правят инвестиции във външността, трябва да се ходи само при Нестеров, извика известна актриса. Все още красива, но с явни признаци на повяхване върху познатото на цялата страна лице. Ха, Нестеров, при него е най-добре. Всеки го знае. Но трябва и да се вредиш. Записват най-рано за след половин година. И парите не са като при Медведев, а ми в пъти повече. Възрази някой от мъжете. Но нали има за какво да се плаща? Божичко, нали видяхте? И от устата на актрисата се изсипа куп прочути фамилии. Това, което стана с тях, е истинско чудо. Те свалиха по 10-15 години. Години, а не килограми. И какво толкова прави този Нестеров? Просвети ме, нелочка. Защото казват, че безнадежно съм изостанал от живота. А аз искам да съм готин, каза с басов глас дебелия двенечка. Подробности не знам. Той провежда курс за подмладяване. Към две седмици. Някакви инжекции. Всичко е стационарно. Има си клиника. Но като излязат оттам хората, не можеш да ги познаеш. На всичкото отгоре се подмладяват и след изписването. Все едно са пили вълшебни хапчета. И в течение на половин година продължават да се подмладяват. И да отслабват. Защото се засилва обмяната на веществата. Мазнините изгарят сами. Подмладяват се и отслабват. А после се вдетиняват. Включи се някакъв умник. След това още 10 години запазват младостта си. И не само външно. И мозъкът им работи по-добре, подобрява се памета. А за един артист това е много важно. Какво ли прави? Може би им прелива бебешка кръв, а? Или пък е някакъв мефистофел? Да, да, нещо от този сорт изписка младичка артистка. Врели не кипели. Кой ще му позволи такова нещо? Това да не е средновековието. Той работи вече две години. При него не можеш да се вредиш. И не познавам някой, който да е недоволен от резултата. Ти, донечка, още си млада. По паспорт. И не искаш конкуренция. Защото младостта е единственото ти предимство. Ухапа младата артистка при Мадоната. Доня цялата почервеня. Пак аз чух, че са го затворили вашият Нестеров значи нещо не е както трябва да бъде. А що се отнася до младостта, защо пък вие, уважаема Нели Андреевна, толкова искате да си я върнете, с вашите таланти и поклонници, плешиви и без зъби, допълни тя с висок театрален шепот. На масата се заформяше скандал. Уф, момичета, не се карайте, възкликна побелял хубавец. Я погледнете към онази алея. Всички като по заповед се обърнаха. Виждате ли, нашият маестро нашият режисьор номер едно върви под ръка с приказната Варочка Горбовска славата на родното кино. Между другото, жена, обичана от собствения си мъж, хубавеца Олег, независимо от 10 годишния съпружески стаж и също такава разлика в възрастта. Е рядко срещан случай в артистичните среди. Той, струва ми се, също е включен в новия проект на Бояринов. Да, те двамата са изпълнители на главните роли. Ето това е истинска проверка за здравината на един брак. Само дето Верочка и Олег още не са работили с Бояринов и не знаят какво ги очаква, каза тъжно мълчалата до този момент очарователна блондинка. Седящите на масата някак смутено отвърнаха погледи от алеята, по която се разхождаха двамата, и протегнаха ръце към чашите, цигарите, ножовете и вилиците. Само блондинката продължаваше да следи с очи двойката. Аз прочетох сценария. В него щастлива съпружеска двойка търпи пълно фиаско на семейните си отношения. И ще видите, че същото ще се случи и в живота. Защото в името на реализма във филма, той ще ги скара завинаги. Така стана с мен и с моя женя, така е станало с мнозина други. Така беше и така ще бъде. Рита, ама защо говориш така? Каза сукорнели Андреевна. Той е талантлив като бог. Като дявол, поправи я Рита и се усмихна. Всъщност, това вече не ме интересува. Погледни към масата, където седи Олег с момчетата от театъра. Погледни, нелочка. лочка. Нелочка погледна деликатно към крайната маса, на която си почиваха след представление група артисти от един от най-популярните московски театри. Тя видя как Олег Золотарев казва нещо бързо и на висок глас, като се усмихва само с устни, без да гледа към събеседника си. А очите му големи черни очи, тревожно и напрегнато се взираха в тъмната алея, там, където бяха изчезнали жена му и Бояринов. Уф, я спрете, извика побелелият хубавец. Ето я жена му, разхожда се с някакво девойче и изобщо не и пука, а вие какво сте се загрижили? Блондинката само се усмихна с крайчето на устата. Рита е стига си се правила на Мона Лиза. Иначе ще те изнасиля направо тук, със специален цинизъм. Ами аз, извика ярка брюнетка. Първо мен, все пак съм ти законна жена. Всички се разсмяха. Приятели, а теленцето се опече. Усещате ли? Нададе вопъл дебелия двенечка. Ей, сега ще изям половината, не по-малко а ако някой се опита да ми го вземе, ще го пратим при Медведев на превъзпитание. Веселбата набираше скорост. Та така душице моя верочка. Това ще бъде много странен филм. Сънища, сънища и сънища. Преминаване от един в друг фантазии, които ни пробутва подсъзнанието и които се превъплащават в тези сънища като ярки, цветни картини, безумни преживявания. Нали ви се е случвало да изпитвате на сън животински страх от преследването на ужасяващи злодей, които създават капризната тъкан на сънищата от познати в живота лица. Домоуправителя, заболекаря и други. Случвало ли ви се, Бояринов спря под лампата, разпръскваща тъмнината с меко матово сияние и погледна с дълбок хипнотизиращ поглед стройната жена, наметната с шал. Дългите и руси коси тежко падаха върху наметката. Случвало ми се е, отговори тя с дълбок, невероятен като тембър глас. Те ви преследват, вкарват ви въгъла, в ръцете им има уреди за мъчения, вие крещите от ужас и се събуждате. Сърцето ви бие лудежки, но вие въздъхвате с облегчение, вкъщи сте си, в безопасност, до вас кротко дише любимият ви мъж. Но в нашия филм, когато се събудите, ще попадате в друг сън, където се реализират на живо най-смелите еротични фантазии, за които не бихте признали никога дори на себе си. Прегръща ви не мъжът ви, а съвсем друг мъж, но за свое очудване не изпитвате срам, а само желание лудо желание. И без да се замислите, му се отдавате. Имаше нещо подобно. Не си правете труда. Аз не по-зле от вас познавам световното кино. Простете, смути се жената. Простено ви е, усмихна се Бояринов. Няма нищо ново под слънцето, скъпа Вера. И всичко е ново. Любовта е вечна тема в изкуството. Но всеки разказва една и съща история по свой начин. Със свои чувства и думи. Със свой герой. Най-сетне с избора си на актьори. Да си призная очудена съм от вашия избор. Антон, в сценария има много еротични сцени, голути, а толкова много млади артистки стоят без работа. Верочка, вие си просите комплименти. Във филма ще има и младички артистки. Ако сте чели внимателно сценария, би трябвало да сте го забелязали. Но главните герои са зрели хора. Това е филм за благополучна семейна двойка, щастлива двойка, но животът е такъв, че щастието не може да продължава вечно. Нали разбирате? Благополучието навява пресищане, скука. Помните ли, Бродски? Тъй дълго с нея ние живяхме, не си създадохме от своите сенки врата. Дали работиш, спиш ли? Но двете половинки на вратата не се отварят по-отделно и ние минахме през тях, като през черен вход се озовахме направо в бъдещето. Ето за какво е този филм, разбирате ли? Той взе ръцете и в своите, гледайки я в с влюбени. Да, влюбени очи. Разбирам, Вера усети как през дланите им премина, Токи не можа да отдръпне ръцете си. А що се отнася до голите сцени? Няма от какво да се страхувате. Имате прекрасно тяло. И сте прекалено сексуална. Ами гласът. Дори само гласът ви може да подлуди всеки. Сексуалността е извън възрастта. Или я има, или я няма. Помните ли прочутите ни старици? Не днешните, които си прекрояват физиономиите и мислят, че нелепата застинала маска може да им върне младостта. Не, имам предвид онези, Предишните звезди, които не си правеха никакви операции, които понасяха староста си с гордо вдигната глава и бяха сексуални. Да, а вие сте още съвсем млада жена. Да, да, не ме карайте да изричам банални неща от сорта на. Жената е на толкова години, наколкото изглежда. Вера се усмихна. И освен това, зрителят ви познава от детските ви години. На колко бяхте, когато за първи път застанахте пред камера, на 12. От тогава вие сте героиня на романтични, патриотични филми. И вашето появяване в еротичен филм ще направи фурор. Ще си призная, че залагам преди всичко на вас. На вас, а не на Олег. Той е фон. Но не трябва да знае за това, нали разбирате? Режисьорът намигна като заговорник. Вера се разсмя и кимна. Ще направим всичко много красиво. Катишев е роден оператор. Нищо не трябва да му се обяснява. Всичко ще е замъглено, като в сън. Само контури, очертания на тела. Обърнато нагоре лице, падащи коси. И главното действащо лице във всички еротични сцени ще бъде приказният ви глас. Докато казваше тези думи, неговият собствен глас, обикновено висок и неприятен, изведнъж прозвуча дълбоко. Той те омайваше, този глас проникваше изцяло в теб. Вера почувства, че се изпълва, напоява се с неговите усещания, неговите замисли и и се иска да направи всичко, което той ще поиска от нея. Добре, ще се опитам да го изиграя, усмихна се тя. Да го изиграеш. Не, скъпа, ние ще изживеем този филм. Ще го изживеем заедно. Вашият талант, талантът на мъжа ви и моите скромни способности. Всичко това ще бъде сложено на алтара на изкуството. Става ли? Става. Отзова се като ехо Горбовска. Той вдигна ръката й и я притисна към устните си. Тя усети върху кожата си докосването на меки пълни устни. И замря като сумнамбул. Мигът продължи безкрайно дълго. Вера не чу стъпките по асфалтовата пътечка и потрепери чак когато в очертания от лампите кръг, светлина, се появи мъжът и Олег Золотарев. Ето къде сте били, с прекалено безгрижен, тон възкликна Олег. Вера инстинктивно се опита да отдръпне ръката си, но нямаше как да стане. Бояринов я задържа за още някакви части от секундата, вътрешно доволен от напрегнатия поглед на Олег, прикован към техните съединени ръце. Чак когато прецени, че е настъпил моментът, пусна жената и се обърна към Золотарев. Какво има Олег? Студено попита майстрото. Ние работим. Нещо много дълго. Аз. Какво значи дълго? Кой решава колко е необходимо? Вие или аз? Разбира се, че вие. Там обаче изяждат теленцето, скоро от него нищо няма да остане. Затова дойдох при вас, оправдаваше се като ученик пред учител Золотарев. Какво общо има тук телето? Намръщи се Бояринов. След това въздъхна и се усмихна. Всъщност, защо пък да не опитаме това теле? Той прегърна Вера през раменете, заведе я при мъже и прегърна с другата си ръка Олег и ги поведе по пътеката към къщата, откъдето се чуваха джазова мелодия и човешки гласове. Скъпи мои, тържествено произнесе Бояринов. Скъпи мои, от вас зависи бъдещият филм. И вие знаете, по-точно трябва да знаете, макар никога да не сме работили заедно, че главното за мен е репетиционният процес. Актьорите трябва да излязат на снимачната площадка абсолютно готови, напоени отвътре с идеята на филма като гъба с вода. А за целта аз трябва да работя с всеки от вас. Ще дойде и вашия трет, Олег. Из вас ще прекарваме дни и вечери. Трябва да заредя и двама ви. За снимките са ни отпуснати само три седмици. Няма да имаме време за безкрайни дубли, разбирате ли. Те потънаха в тъмнината на алеята. Глава 3. Несъстоялият се празник. От колоните дънеше ехото на Москва. Турецки караше колата и слушаше водещия, който разпитваше министъра на труда и социалната политика, как трябва да живее по-нататък народът. Господин министърът бодро докладваше, че животът на народа непрекъснато се подобрява и ако отделни граждани не го разбират, то си е лично техен проблем. Когато Турецки виждаше този господин на екрана или чуеше гласа му по радиото, веднага си го представяше като ученик, който редовно закъснява за час и не си пише домашните. Направо виждаше как бъдещият министър гледа с честни очи в лицето да скалицата Мария Ивановна разправя приказки от 1001 нощ за сляпа бабичка, която трябвало да заведе в поликлиниката или за автомобилна катастрофа, при която той. Бъдещият министр е спасил всички, които можело да бъдат спасени, включително и безвъзвратно загиналите. Бъдещият министр баламосваше както си иска добрата и доверчива Мария Ивановна. Министърът беше запазил до ден днешен честната си физиономия, само че в ролята на доверчивата Мария Ивановна сега се явяваше цялото население на държавата. Турецки седеше зад волана на собственото си пежо тъй като се движеше из града не по служебни, а по много лични задачи. Наближаваше юбилеят на любимата съпруга Ирина Хенриховна. 40 так. Ирина за очудване на мъжа си възприемаше наближаващата дата без всякаква радост, дори с нехарактерна за нея тъга. Даже се отказа да кани гости, като каза, че жените не празнуват такива дати. И Саше реши да организира празник само за тях двамата. По-точно за тримата, защото за къде са без наследничката ни ночка. Замислено беше следното богата маса, която ще подредят двамата с нуля, и не по-малко богат подарък. Саше вече беше харесал много приятен фин, пръстен с малък диамант. Тък му купуването на подаръка бе крайната цел на това пътуване. Че какво? Не заслужаваше ли тя? И още как? Колко безсънни нощи, колко тревоги беше донесъл на Ирочка Фроловска нейният семейен живот. Нима си бе пожелала такова щастие, когато се влюби в младия, но вече много перспективен стажант Сашка Турецки. Изобщо не си е мислела нищо подобно. Влюби си и край. И до сега така го обича, прощавайки му и безкрайната отдаденост на работата и други. Хеме, Хеме, увлечения. Тя заслужава всичкото злато на света. Изпя турецки и неочаквано млъкна. Мислите за съпругата не му попречиха да забележи странираното си око тънка фигурка в къса бяла рокля, застанала до тротуара. Момичето отчаяно се опитваше да спре такси. Александър отбеляза стройните дълги крака хубавото мургаво личице, късите кестеняви кадрици, тънката ръка с гривни. Ръката потрепваше като крило на ранена птица. Кой не би спрял в такава ситуация? Трябва да стигна до университета. Ще ме закарате ли? Попита момичето с молба в гласа, като се наведе към открехнатия прозорец. А пък аз си помислих, че сте тръгнали да гасите пожар. Сядайте, покания турецки. Почти познахте. Момичето се отпусна на седалката до него и се усмихна. На бузите й се появиха много симпатични тръпчинки. Той също така си отбеляза красиво подредените бисерно-бели зъби. Ех, младост, младост, с лека тъга си помисли турецки. Всичко е истинско, всичко е чаровно и без всякакви усилия. Какво в университета да няма пожар? Вие от пожарната команда ли сте? Не, аз съм пожарът. Горя със син огън. Поправка. Преподавателят ме чака, а пък аз вися тук и никой не ми спира. Представяте ли си? но някой все пак спря. Да, благодаря ви. Ах, аз не попитах колко ще. Смятайте, че ви е провървяло. Имате си работа с хусар, а пък хусарите не взимат пари от дамите. Още повече, че ми е по път. Много ви благодаря. Супер. Аз, честно да си кажа, съм в финансова криза. Дали е само финансова? Момичето се засмя. Много естествена беше. Никакви пози, никакво заиграване. Общително, момиче. Ами не, не само. Имам и други проблеми. Не сте ли отличничка? Не, аз съм двойка джийка. Отново се засмя момичето. И тръпчинките пак се появиха на лицето й. Колко е прекрасна кожата й. Нежна, чиста като праскова, доста шаблонно си помисли Александър и усети някакво душевно вълнение. В кои факултети ги търпят днес двойка джиите? В филологически. Но аз не съм пълна двойка джийка. Просто не ме обичат преподавателките. Завиждат ясна работа. На кое? на младостта и красотата на кое друго. Е, те самите още не са за изхвърляне, макар да са вече на възраст. Най-младата е на 40. Това е почти старост. Тък му тя ще ме изпитва. 40 било възраст. Само ако го чуеше Ирина. Александър и сумтя и попита. Какво ако не е тайна? История на изкуството. Северното възраждане. О, шапка ви свалям. И как е готова ли сте? Ами, не знам. Може ли да потренирам? Момичето разтърси кадрици и без да чака отговор, започна. На малката държава, включваща територията на днешните Белгия и Холандия през 15 век, и било отредено да стане най-яркото след Италия огнище на европейското изкуство. Макар да не били политически самостоятелни, нидерландските градове. Александър не чуваше думите, наслаждаваше се на звънки и глас, лекия мирис на парфюм поглеждаше към ясно обрисувания профил, справо симпатично носле и леко издадена брадичка, която говореше за инатлив характер. На празници се отваряли вратите на алтара и пред очите на паството се появявало с цялата лъчезарност на вандайковските багри зрелище, което трябвало да въплащава идеята за изкуплението на човешките грехове и наближаващото просвещение. Какво? Заслуша се Александър. Идеята за изкупление на греховете и наближаващото просвещение. Повтори момичето, след като се замисли за секунда, и тръсна кестенява грива. Боже да бъде волята ти, и къде е изкуплението на греховете? Къде е просвещението? От 15 век и до днес няма никакво просвещение. За това пък грехове колкото си щеш. Каквото е било, пак ще бъде, и каквото се е правило, пак ще се прави, и няма нищо ново под слънцето, каза момичето с лека тъга. О, ама вие сте запозната не само с изкуството на северното възраждане, но и се клесяста, очуди се Александър. Здравей, племе младо, непознато. Веднага ми се прииска да се запозная с толкова чудесна. Настя, с усмивка го прекъсна момичето. Александър Борисович леко кимна с глава турецки. Аз, Александър Борисович, по принцип повече обичам философията на древния свят. Конфуции, Лаудза, Притчите на цар Соломон, древните гърци. Наистина под слънцето няма нищо ново и не може да бъде казано по-добре, отколкото вече го е казал някой от древните. Почти стигнахме спрете на следващия светофар. Моля ви. Турецки си отбеляза на ум, че изобщо не му се иска да спира. Ами добре, желая ви късмет, настя. Пежото за кола до края на тротуара. Измислих нещо. Вие сте чудесен човек. Бих искала да ви се отблагодаря. По какъв начин? Заинтригува се Александър. Елате до вечера в бар Холивудски нощи. На Варварка. Аз работя там. Като стриптизорка. Изплаши се турецки. Не е какви ги приказвате. Като сервитьорка. Оттам си докарва по нещо половината от курса ни. Нали трябват мари? Така си е. Парите още никой не ги е отменил. И кога? Може и днес. Аз тъкмо днес съм на работа. Днес едва ли ще мога. Ами, когато искате. Там е интересно. Идват актьори, режисьори, всякакви шоумени. Аз работя през два дена на третия. Вечер отваряме в пет. И до сутринта ще ви почерпя с коктейл, специалитет на заведението. Благодаря ви настя. Отдавна не са ме черпили момичета. Май от времето на студентската ми младост, каза с чувство турецки. Тък му ще си спомните младостта. Настя хвърли закачлив поглед към съветника от правосъдието и изкочи от колата. Докато чакаше на червения светофар, Саша си намисли следното. Ако тя се обърне, ще отида в клуба и какво пък толкова. Ако ли не, момичето стигна до кръстовището с лека стремителна походка. Още миг и щеше да изчезне. Сърцето му се разтоптя. На завоя на се обърна, усмихна се и махна стънката си обкичена с гривни ръка. Турецки въздъхна с облегчение. Отзад нетърпеливо натискаха клаксоните. Светофарат отдавна с все сила светеше в зелено. Александър натисна гъста и си засвирка арията на Тореадора. Не се получи празник за трима. Вечерта преди тържеството се обади Грязнов и каза, че независимо дали юбилярката иска да го види или не, той все пак ще намине да уважи любимата жена на най-добрия си приятел. Ще иска, зарадва се турецки. Ирина се разсърди от своеволието на мъжа си. Какво толкова? Слава е наш човек, оправдаваше се Александър. Може пък поне на моя празник да искам да съм само с теб и ниночка. Мога ли да си позволя този лукс веднъж за 40 години? Ще дойде слава, двамата ще излезете да пушите на балкона и ще си говорите само за работа. Сякаш не ви познавам, заклевам се, че ще говорим само за теб. Да пукна, ако лъжа. Не ми трябват празни клетви. Освен това не искам за мен. Аз искам с мен. Знаеш ли какво? Покани Тамара. Може тя да омагиоса нашия слава, да го залепи за себе си. Така ние ще си бъдем сякаш само двамата. Точно така, сякаш. Още повече, че Грязнов не обича еманципираните жени. Аз също, отговори Александър. Ирина сърдито изфуча нещо и отиде в кухнята. Тамара беше стара приятелка на Ирина от студентските години. Свободна и приятна във всяко отношение жена, която прие с удоволствие поканата. Но тя не можа да омагиоса непреклонния Вячеслав. Изобщо този ден нищо не се получаваше както трябва. Още сутринта турецки прати жена си на фризьор и смело се захвана с приготвянето на празничната трапеза. Гвоздеят на програмата трябваше да бъде задушен език по-френски. На кухненската маса лежеше подробна инструкция за приготвянето на вече почистените и сварени телешки полуфабрикати. Александър трябваше да настърже ябълки и кашкавал, в получената смес да добави майонеза, много подправки, да намаже с всичко това лежащите върху тавата езици и да я сложи във фурната. Печенето да продължи 20 минути при еди каква си температура. Да се следи непрекъснато. Да не забрави да изключи после фурната. Но по време на контакта на специалитета с фурната дойде Грязнов. Изпиха по едно малко. Заговориха за работа, дяволите да я вземат. Излязоха на балкона да пушат. Нинка, на която беше прехвърлен контролът върху специалитета, заседна на телефона. Всичко завърши с това, че при тях нахлу Ирина с вид на подивяла фурия. Миризмата на изгоряло се усещаше дори на стълбището. Езиците по френски бяха изгорели до въглен. Както и да се опитваха Слава и Александър да успокоят рожденичката, тя изведнъж горчиво се разплака. В този момент се появи емансипираната Тамара като видя разплаканата си приятелка и усети миризмата на изгоряло. Тя само изръмжа с разбиране. После на масата вдигна тост за съвършенството на жените и нищожеството на мъжете. Този път не издържа Александър. Взе чашите и бутилката Хенеси и изведе слава на балкона. Неприятното чувство към Ирина не го напусна и вечерта, когато вече си бяха легнали. Едно не мога да разбера. Нима тези нещастни езици си струваха да развалиш заради тях вечерта на всички, процеди през зъби Александър. Ти изобщо много неща не разбираш, отговори жена му. Турецки сърдито се обърна и задиша тежко, правейки се на заспал. Чуваше как проплаква Ирина, но неясно защо, не му се искаше да я успокои. Глава 4. Невидимият меч. Те седяха в малка, почти празна кръчма. Както се оказа, Бояринов знаеше сумати такива местенца в шумната и суетна Москва. Пиеха вино, ядяха различни морски деликатеси и говореха ли, говореха. Кажете ми, Верочка, това не ви е първи брак, нали така? Да, трети. Но за разлика от двата предишни, този е напълно щастлив, отговори Вера Горбовска. Бояринов само се разсмя с някакъв мефистофелски смях. Защо се смеете, Антон? Хайде стига! На този свят няма щастие, а спокойствие и свобода. Това се е превърнало в штампа. Но всички истини са банални. Защо пък да няма? При нас има, предизвикателно отговори Вера. И с какво този ваш брак се различава от предишните два? С какво? Тя се замисли, хапайки стръкче магданос. Знаете ли, двата предишни бяха стандартни за хора с нашата професия? Пълна свобода, паралелно съжителство. Предишните ви съпрузи също ли бяха актьори? Не, първият беше художник. Макар, че това е почти едно и също. Ако не и по-зле. Модели и всякакви такива. Заради младостта ми изглеждаше унизително да изисквам съпружеска вярност. Още повече, че ние сякаш живеем на един площад. Всеки познава всеки. И всички много добре знаят кой с кого спи. Единственото средство за самозащита е да се правиш, че не ти пука за изневерите на мъжа ти и да изневеряваш и ти. Всъщност, това е много разрушително за брака. Наистина ли? Но много актьорски семейства живеят точно по този начин. С години десетилетия. Да, така е. Но аз произхождам от много патриархално семейство. Баща ми беше московчанин, но не кореняк. Настанил се в Москва, след като завършил висше и се оженил за майка ми. Но по принцип произхожда от сибирско семейство с много строги правила и съхранени традиции. Всяка неделя цялото семейство дружно правило пелмени, а пък дядо ми бил строг и бързо раздавал правосъдие. И баща ми беше такъв. Също можеше да напляска някого с колана си. Примерно вашето, както си го представям, нежно дупенце, не, мен не ме пипаше даже с пръст. Затова пък брат ми си го получаваше. Всички се страхувахме от него. Но и го обичахме. Той ни издържаше, беше наш защитник. Тък му той, а не моята майка ми позволи да се снимам още като малко момиче. Вярваше в мен. А мъжете ви, напомни Бояринов, без да забравя да долива на Вера вино. Мъжете ми, нали вече ви обясних. Безкрайната лекота на битието. Пътувания, гастроли, снимки, редки срещи и неизбежно отчуждаване. А на мен непрекъснато ми се искаше стабилност и постоянство. И ги намерихте, Фолек. Да, представете си, отговори Вера, сякаш се стараеше да докаже нещо. Струва ми се, че той е по-млад от вас. Сколко години беше? Десет. И какво? предизвикателно отговори Вера. Но по това, как веднага се зачерви лицето и Бояринов, разбра, че е напипал болното й място. Господи, ами абсолютно нищо. Всъщност, изглеждате много по-млада от него. Изобщо не ме вълнува как изглеждам. Високомерно каза тя. Така ли? Лукаво се усмихна Бояринов. По-точно, аз съм сигурна в себе си. И в своята външност. Господи, Верочка, от първия момент на нашето общуване ви уверявах, че сте завладяваща жена. Че сте извън всякаква възраст. Че вашата загадъчна сексуалност може да подлуди всеки мъж от 7 до 70 години. Вера се засмя. Най-накрая, вече се бях изплашил, че ще загубя своята звезда. Разберете, че не ви разпитвам от празно любопитство. Аз трябва да знам за вас и за Олег всичко. Като семейния лекар, като адвокат, ако щете. Трябва да чувствам героите от филма си, моите Ирина и Максим. Тези измислени образи ще бъдат въплатени във вашите с Олег тела, във вашите души, сърца. Вера гледаше Бояринов като омагиосана. Мек, проникващ в съзнанието глас, който те обвива изцяло, карате да бъдеш послушна и покорна. Та все пак, какво намерихте в Олег? Като безжалостен изследовател, който препарира нещо живо и трептящо, се върна към своята тема Бояринов. Нима не отговорих. Олег е въплащение на надеждата, верността. С него се чувствам защитена. Работата не е във възрастта, както вие сам казахте, Антон. Както женствеността не зависи от възрастта на жената, така и мъжествеността не се определя от годините на мъжа. Ах, Варочка, колко се радвам, че съдбата ме свърза с такава интересна жена. Вие сте невероятна. Но защо изчезнахте от киното? Не съм виждал ваши неща от... Седем години, струва ми се. Да, родини се дъщеря. Късно дете. Пък и Олег винаги е бил против аз да работя. Самият той е достатъчно успял актьор и може да изхрани двете с дъщеряни. Да си призная, към момента на нашия роман се бях уморила от напрегнатата работа и в театъра, и в киното. Зарадвах се, че мога да си дам почивка. Освен това в бита си съм скромна жена и се задоволявам с малко. Излиза, че той ви е заключил в клетка, вашият Олег, така ли? Е, защо заключил? Аз самата. Гласът ти прозвуча несигурно. Бояринов отново наля вино в чашите. Как успях да завладея и двама ви? Разбира се, имам предвид предстоящата работа. Аз настоях. Когато се обадиха от ваше име, аз убедих Олег. Вие сте един от най-добрите режисьори. Един от най-добрите, повтори с въпросителна интонация Бояринов, и погледът му за миг стана жесток и студен. Добре, най-добрият. Просто не исках да ме подозирате в ласкателство. Бързо се поправи Вера. Всичко е наред. Вие сте чудесна, сухо се разсмя Бояринов. Та значи получихте предложението и настояхте да го приемете. Да, Олег, ако трябва да бъда честна, отначало беше против. Но аз го убедих. Значи все пак и вие решавате нещо в семейството. Разбира се. В този момент гласът на Вера придоби метални нотки. О, сега вече вярвам. Вярвам, че вашият сибирски характер не се е размекнал окончателно пред чара на младия ви съпруг. Браво, не се размекна, потвърди Горбовска. Освен това, има и материален мотив. Дъщеря ни често боледува и решихме да строим къща извън града. Доходите на Олег стигат, за да живеем но за нова къща не са достатъчни. Той беше принуден да се примири и да приеме вашето предложение. Какво пък грях е да се говори така, но слабото здраве на дъщеричката ви, Господ да я пази, ви върна на вашите зрители, почитателите на вашия талант, сред които е и покорният ви слуга. Вера се усмихна. Тя беше опиянена не само от виното, но и от свободата, която отдавна не бе усещала. От това, че тази свобода и беше приятна, както и бе приятно да осъзнава, че е харесвана, много харесвана от Бояринов. Както и от това, че тази свобода сякаш бе едва ли не узаконена. Всъщност влизаше в производствения процес. И за това не предизвикваше огризение на съвестта. В края на краищата те имат подписан договор. Двамата с Олег ще спечелят добри пари. А как да работят върху ролята, решава режисьорът. Тя няма нищо общо с това. И нека днес той да приспива сонечка. Нека сам си стопли вечерята помисли си Вера с неразбираемо раздразнение към мъжа си. Аз го разглезих. В края на крайщата, нали заради мен, предложиха на двама ни този супер изгоден договор. Нали зрителят иска да гледа мен? Нали в мен е влюбен режисьорът? Вера Горбовска се върна в къщи много след полунощ. Бояринов я докара с такси до входа, излезе от колата и още дълго не пускаше Вера да си тръгне. Държеше ръцете й, говореше и нещо, като я гледаше с разтапещ поглед. Олег виждаше всичко това през бинокъла. Беше го срам, но гледаше как Бояринов дълго целува ръцете на жена му. Едната след това другата. Гледаше лицето й, почервеняло, с притворени очи. Какво беше това? Какво ставаше? Вера погледна към прозореца и Олег бързо се отдръпна, започна нервно да обикаля стаята. За какъв дявол се съгласи на тази работа? Нали го бяха предупредили? Колегите от театъра му казваха, не си пъха и главата в устата на лъва, но тези предупреждения само го нахъсаха. Това е смешно. Той, младият успял мъж, да ревнува жена си, по-голяма от него с 10 години от друг мъж, който е на възрастта на баща му. Дори да е супер талантлив и признат, и вера, която толкова ценеше тяхното домашно огнище, тяхната малка крепост, в която не пускаха никого. А ето какво стана. Бравата на вратата и штрака. Олег изкочи в антрето. Около Вера се усещаше миризмата на вино. Ти си, пияна. Очуди се Золотарев. Не, само пийнах с някакъв чужд, студен глас, отговори Вера. Как е сонечка? Тък му на време се сети за дъщеря си. Тя вече от три часа спи. И какво? Аз работих. Вино седен е неизвестно къде, прибиране много след полунощ. Работата и това ли включва? Не викай, ще събудиш дъщеря ни. Тя мина край него, оправяйки косата си. И той усети миризмата на мъжки парфюм, която се разнасяше от ръцете й. Ти миришеш на неговата миризма, извика Золотарев. На онзи неговия одеколон, каза той с подигравка. Как беше? Лайното на хусаря. Да не си полудял. Какви ги говориш? Чу се гласът и вече от банята. Той я последва. Жена му си миеше ръцете, гледайки се в огледалото. И погледът ти беше още там, на улицата до колата. Когато видя изкривеното от злоба лице на мъжа си, Вера се обърна към него. Защо се ядосваш? Нима толкова често се прибирам вкъщи късно, каза спокойно тя. Струва ми се, че се случва за първи път от толкова години. Най-често аз те чакам до среднощ. Не е вярно. За каква среднощ дрънкаш? Спри да ми говориш с такъв тон, в гласа й се появиха метални нотки. Бях с режисьора. Работихме върху ролята. Ти какво да не ме ревнуваш от него? Това е смешно. Тя се разсмя. Той я хвана за раменете, обърна я, наведе я на сила и вдигна нагоре копринената рокля. Движенията му бяха груби. Почти искаше да й причини болка. Какво правиш? Боли ме. Тя се изтръгна. Пусни ме. Не искам така. А пък аз искам. Проговори през зъби Олег, без да я пуска, стискайки още по-силно стройното й тяло, отваряйки с краката си нейните. Аз искам. Аз съм ти мъж. И ще стане така, както аз искам. Те не спаха цяла нощ. За първи път лежаха в срещуположните краища на широкото легло, без да се докосват. Сякаш между тях лежеше невидим остър меч. Това е нещо подобно ще има и в павилиона. Приблизително такова, приблизително. Говореше разсеяно Бояринов, докато правеше път на Вера да мине в голямата стая с светли плътни штори. Той отиде до прозорците и широко ги разтвори. Вътре влетя есеният вятър и издо като платна плътната тъкан. Стаята беше празна точно изпълнена само от огромен старинен креват от червено дърво. Тъмно синя копринена ковертюра, върху която бяха нахвърлени възглавници, облечени в розова, бордо и жълта коприна. Бели стени. Монтирани в тях лампи с матови плафони. Толкова. Нищо друго нямаше в стаята. Нито маса, нито стол. Вера се спря. Защо спряхте? Не се плашете. Влизайте, разполагайте се. Утре нещо подобно ще има на снимачната площадка. Вера се доближи до леглото. Това ли е семейната ви спалня? Не, какви ги приказвате, Бояринов се засмя. Ние с Олга Андреевна живеем паралелно. Не си пречим един на друг. Тя си има музиката и учениците, а аз филмите и актьорите. И това напълно ни удовлетворява. Сядайте, Вера. Аз ще сервирам масичката и ще се върна. Къде да седна? Усмихна се тя. На леглото къде още? Или повече ви харесва на земята? Свикнала съм на столове ще отвикнете. Следващите две седмици ще прекарате предимно в легло. В него ще спите, ще ядете, ще обичате, ще страдате. В него ще живеете. Сядайте и свиквайте. Той излезе. Вера седна на крайчеца на леглото и погледна през прозореца. Вятърът беше отместил штората на страни и тя видя вишнева градина, пълна с стари дървета. Беше я докарал на вилата си. В къща, пълна с легенди и призраци, така поне се струваше на Вера вратата изкърца, Бояринов кара масичка на колелца. Вино, плодове, още нещо. Всъщност, изобщо не беше важно какво. Тя усещаше, че започва да притреперва от нерви. Изплаши се за себе си, за всичко, което беше останало в Москва и към което трябваше да се върне. Аз и нека. Той сам си е виновен за всичко, нейният забележителен мъж. Какво ви е вера? Цялата треперите. Студено е едва чуто, каза тя. Какво ми става? Трябва да се стегна. Не съм някое момиченце, дявол да го вземе. Нима не мога да му се противопоставя. Премина през мозъка и... Знаете ли какво? Хайде да пинем коняк. Есен на влага. Трябваше да помоля прислугата да напали камината. Не успях да се обадя. Даже това прислугата, което само преди две седмици щеше да й направи лошо впечатление, сега мина по край съзнанието й. Хайде, конякът наистина е тъкмо на време. Той щедро сипа в тумбестите чаши от тъмна бутилка. Тя не можа да види дори етикета. Нищо нямаше значение. Освен факта, че седеше до него на леглото, драпирано с синя коприна. За успеха на нашето безнадежно мероприятие. Бояринов и подаде едната чаша и взе другата. Те се чукнаха. Очите му бяха съвсем близо. Странни очи с неясен цвят, които сякаш я засмукваха като в черна дупка. Вера изпи всичко наведнъж, не усети нищо, все едно, че беше вода, а не коняк. Бояринов я поглеждаше с лека насмешка, отпивайки на малки глътки от кихлибареното питие. Колко бързо се справихте с тази френска чудесия. Да, конякът е много мек и ароматен. Защо сте толкова нервна, Вера? Попита с глас на загрижен семейен лекар Бояринов. Не зная. Моля ви, сипете ми още. Той изпълни молбата й. Вера отново изпи питието и заговори насечено. Бързо, като искаше да каже всичко час, по-скоро, докато страхът не беше я не бе заключил устата й. Отвикнала съм от снимките. Изведнъж разбрах, че мога да се оплаша от камерата. Страхувам се, че ще се притеснявам от себе си, от своето тяло. Страхувам се, че утре ще проваля снимките. Какви ги приказвате, Верочка? Вие сте най-чаровната жена от всички, които познавам. Той шепнеше в ухото и различни нежни думи, а ръцете му, без да бързат, с разбиране на нещата смъкваха шала от раменеи, разкопчаваха копчетата на блузата, внимателно галяха раменете, вратай. Устните му едва докосваха косите й, меката част на ушите, спускаха се надолу към ключиците в длъбнатината между тях. И отново нагоре. Той потопи пръсти в гривата от гъсти коси, галяйки ги някъде на тила до самия врат. От това по кожата, по цялото и тяло премина сладка тръпка. Той беше много нежен. Подготвя я дълго, търпеливо, без да спира. И настъпи мигът, когато чувството на срам я напусна, остана само желанието, което я преизпълни, завъртя, погълна. Те се върнаха в Москва късно вечерта. Шофьорът държеше волана със сигурна ръка, светлината на фаровете разсичаше тъмнината. Вера мълчеше и се увиваше в шала си. Какво ти е? Бояринов я прегърна през раменете. Какво има пак? Какво те тревожи? Олек е като луд. Ревнува. Така ли? Тя не видя самодоволната усмивка която изкриви устата му. Какво пък, нека малко да поревнува. Да се ревнува такава жена не е грях. Че нещо много се е отпуснал твоят Олег. Той ни трябва напрегнат, като навита пружина. Самодоволни герои, любовници, нека си играе в неговия театър. Странно. Но тези едва ли не жестоки думи и се сториха справедливи. Павилионът беше готов. Всеки от членовете на снимачната група се намираше на мястото си. Започна първият снимачен ден от новия проект на Бояринов. Всички ли са готови? Тишина. Камера. Чу се властният глас на Бояринов. Пред камерата изкочи момиче с вечното първи дубъл. На широкото заслано стъмно тъмно синя коприна легло полулежеше, опряна на ръката си, вера. Гърдите и раменете бяха разголени. По гърба й падаха като водопад тежките руси куси. Срещу нея в същата поза лежеше нейният партньор и мъж Олег Золотарев. Очите на Вера бяха притворени. Тя говореше със своя дълбок, очарователен глас, отронвайки бавно думите. Това беше невероятно. Този сън. Никога по-рано не бях виждала този мъж, не го познавам. Но той бе толкова нежен с мен. Знаеш ли, той толкова трепетно докосваше с пръсти врата ми лицето. Ръката на Вера проследи същия път, галеше се, сякаш непознатият от съня бе тук, до нея, и водеше ръката й. След това ръката му в моите коси. Пръстите му галят кадриците ми, бавно, чувствено. Те стигат до кожата на тила. Ниско, почти до самия врат. И от това притреперва цялото ти тяло. При тези думи, кожата на разголените гърди и рамене на Вера настръхна. И всичко, всичко, което той правеше. Ах, колко прекрасно беше. Тя отвори очи и погледна партньора си. Той я гледаше ужасено. Той не героят на филма Максим, а нейният мъж Олег Золотарев. И камерата го засне в едър План. Глава 5 Законът на двойните случаи. За началото на септември вечерта бе необикновено гореща. В широкия двор, заобиколен от стабилни тухлени кооперации, се разхождаше едра дама, която скучаеше и си вееше светрило. Дамата разхождаше Дакил. Кученцето си вършеше работата, като се опитваше да изрови траншея в поддържаната леха, то душеше посланията, оставени от братята му по разум и вдигайки къса лапичка, веднага оставяше своя отговор. Дамата вече се канеше да се прибира, когато в двора се появи форт и се насочи по край лехата с цел да паркира. Обаче обичайното му място беше заето от някаква стара жигула. Фордът спря и от него излезе млад мъж. Добър вечер, Николаша, измърка дамата, отивайки към съседа. Здрасти, Маргарита Сергеевна. Кой си е сложил колата на моето място? Нямам представа. Каква жега е днес? Не, какви са тези работи? Чия е тази бричка? Не знам някой в нашия блок да има такава развалина. Кой е паркирал на моето място? Кой е спал на моето креватче и е ял от моята паничка? Пошегува се Маргарита Сергеевна. И зад ъгъла на сградата се появи нисък слаб мъж и спря до последния вход. Дявол го знае. Не пое шегата Николай. Идваш си уморен, изтискан като лимон, а някакъв. Кретен е застанал на мястото ти. Вътре седи някакъв дебелак. И кво? До кога ще седи? Ах, Николаша, защо се ядосвате? Паркирайте вашия хубавец на друго място. Ето тук, до лехата. Така ли? Това е мястото на Вадим Яковлевич. А той къде ще си остави колата? Ето го, тък му пристига. Наистина към тях приближаваше Оранжев Сап. След като направи красив вираж около лехата, автомобилът закова. От него излезе Климович, пълен мъж на около 40 години. Кученцето се хвърли към него с радостен лай. Здравей, Центик! добричкият ми той. Мъжът погали дакела по дългите уши. Здрасти, Николаша. Марго. Вие сте прекрасна, както винаги. Мъжът се приближи към съседите. Здрасти, Вадим Яковлевич. Какъв е този бардак при нас? Някакъв малоумен си е сложил колата на моето място. И какво? Голяма работа. Както я е сложил, така ще я махне. Цент, защо ми цапаш панталона? Превключи той вниманието си към дакела. Нищо не съм ти донесъл. Утре ще си получиш кокълчето. Цент, фу, сърдеше се дамата. Той толкова ви обича. Вадик, не мога да направя нищо по въпроса. А аз не съм равнодушен към прекрасната му стопанка. Измърка Вадим Яковлевич и веднага се изправи. Сякаш нещо отзад неприятно го бодна. Зад гърба на съседката си видя грозноват мъж, който седеше на пейката и буквално пробождаше Вадим Яковлевич с острия си направо рентгенов поглед. Уф, колко неприятно! Какъв е този тип? Помисли той, но веднага вниманието му завладя Николай, който продължаваше да опява за заетото от някого място. В този момент жигулата тръгна, мина покрай блока и напусна двора. Аха! Замина! И защо му трябваше да стои тук, питам аз. Все едно, никой не излезе при него. Да не би да имаме някакъв нов съсед. Дали някой не се е нанесъл в трети вход? Имате ли представа? Коля, какво те интересува? Изнесъл се, нанесъл се. Освободиха ти мястото, паркирай си колата. Утре заминавам на почивка. Няма да ме има две седмици. Ами ако този малоумник реши, че това е негово място, а пак то си е мое, ако и утре тази кола паркира тук, аз ще се оправям. Така че можеш спокойно да си почиваш. Както се казва, спи спокойно, скъпи другарю. А ние ще бдим на поста си. Е, какво замръзна. Паркирай си лимузината. Този тон оказа благотворен ефект върху Николай почти като в рекламния клип за банковия служител, който може да намери необходимия език с всеки от клиентите. Фордът изръмжа и освободи мястото пред входа. Вадик, как умееш да се справяш с всякакви конфликти? Маргарита Сергеевна го погледна нежно с гримираните си очи. А, Дреболия, че това конфликт ли е? При мен на ден такива са пустотина. Тък му според броя на работниците и клиентите, радост моя. Усмихна се Вадим Яковлевич. И се сети, че преди няколко минути нещо му направи неприятно впечатление. Той погледна към пейката пред входа, но неприятният непознат беше изчезнал, сякаш никога не го е имало. Маргарита Сергеевна също се огледа. И също погледна към пейката. Какъв беше този тип, дето се мотаеше там? Попита Вадим Яковлевич. Не знам, сви пълните си рамене дамата. В дълбокото деколте се повдигнаха респектиращи с големината си гърди. Марго, стига, че ме развълнува, Измърмори Климович, правейки страшна физиономия. Жената гърлено се засмя и усърдно замаха с ветрилото. Да намина утре? Да, прошепна дамата във ветрилото. През това време Хилавият мъж излезе на улицата, мина една пряка и се качи в жигулата. Всичко е наред, снима го, информира той шофьора. И кога ще стане? Ще дойда утре рано сутринта. Имат кодирана брава. Вече знам кода. Така че утре сутринта. Но. Всичко ще е както се разбрахме. Не се паникьосвайте. Щом сме решили да го оплашим, ще го оплашим. Утре всичките ще ви направя луди, помисли си той. Ще ви изплаша за цял живот. Рано на другата сутрин Маргарита Сергеевна, примигвайки сънено с очи и закопчавайки тънкия шлифер, наметнат направо върху нощницата, изведе животинчето си на разходка. Цент нетърпеливо лаеше до заключената врата на входа и опъваше повода. Маргарита се спъна в черджето пред вратата, мокасината се изхлузи от босия и крак. Марморейки, жената се наведе, за да пъхне крака си в меката кожа и видя котийка, закрепена отдолу на дървения панел на вратата. Котийката беше малка, пластмасова, сива на цвят, щамповано по средата кръгче. Какво е това? Помисли си жената. Но нямаше за кога да мисли. Цент нетърпеливо риеше слапи, като с целия си вид заплашваше да свърши всичко направо там, на черджето. Маргарита Сергеевна пусна кучето навън и го последва. Сутрешната разходка приключи, жената вече се обърна към входа, когато вратата се отвори и в рамката й се показа Вадим Климович. В този миг се разнесе гръм, вратата на входа се откъсна от пантите и литна във въздуха, отвътре лумна огън и тръгна гъст черен дим. Чу се звън на счупени стъкла, нечи обезумял вик. Едва след известно време Маргарита Сергеевна разбра, че вика самата тя Климович лежеше на асфалта. Първо забеляза откъснатия крак, който лежеше отделно от обезобразеното тяло. Кръвта изтичаше с бързи буйни тласъци. От прозорците се подаваха съседите, някой се появи в разбитата от взрива рамка на вратата, някой дотича до нея. Нещо я питаха. Чуваше се изплашено кучешко квичене. Маргарита Сергеевна се отпусна в нечи ръце. Меркулов извика турецки по телефона. Ще дойда след пет минути, отговори Александър Борисович. Добре, че от костя го деляха няколко десетки метра коридор в сградата на голяма Дмитровка. Тази привилегия да бъде съсед на шефовете, Александър заслужи още в онези времена, когато не беше генерал от правосъдието, както обичаше да го подиграва Грязнов, а равен сред равни. Е, може би и малко по-равен. Изолацията на старши съветник от правосъдието от колегите, адресно регистрирани в сградата на следственото управление на улица Благовещенска, Имаше неоспорими предимства. Възможност да се съсредоточиш в тишината на собствения кабинет и непосредствената близост на самия Константин Дмитриевич, което значително улесняваше решаването на най-спешните оперативно-следствени задачи. Александър влезе в приемната на заместник главния прокурор. Зад бюрото седеше непоклатимата Клавдия Сергеевна. Здрасти, Клавдия! Турецки се насочи към вратата на шефа. Здрасти! И толкова! осведоми се пишната дама. Турецки се обърна в движение и и намигна. Но излезе формално, без чувство, както си отбеляза чувствителната Клавдия. Тя му хвърли обиден поглед и се обърна. Влизай, Александър, сядай. Турецки стисна протегнатата ръка, седна срещу началника си, а в живота – приятеля и саратника Костя Меркулов. Саня, доколкото си спомням, отдавна не си се занимавал с поръчкови убийства. Ами какво да кажа? Отдавна е относително понятие. А какво се е случило? На 19 септември е бил убит председателят на лицензионната палата в областта на медицинската и фармакологична дейност. Някой си Вадим Климович. Взриви ли го в хода на кооперацията му? Да, чух го от новините. Беше миналият четвъртък. И какво? Кой го разследва? Страхувам се, че ти. Работата е там, че преди три седмици аналогичен взрив едва не изгърмя до вратата на друг чиновник от медицината заместник директора на Института за контрол над биопрепаратите, господин Литвинов. Само по чудо тогава нещастието беше избягнато. Самият Литвинов откри взривното устройство. Никой не пострада. Но господин Литвинов написа писмо до главна прокуратура, в което посочва предполагаемия престъпник и предупреждава за възможни повторни опити да премахнат самия него или хора, с които поддържа делови взаимоотношения. Той поддържаше ли с този? Климович, Склимович делови взаимоотношения. Да, имаха връзка поради характера на професионалната си дейност. И какво? Какъв е той на Хекуба? А Хекуба на него. И нас какво ни засяга? Бащата на Литвинов е някакъв познат на главния. И какво? Сега ние ще се занимаваме с всички роднини и познати на заека. Какво? Меркулов чак се надигна зад бюрото. Това е от мечопух. Отдавна не си препрочитал детската класика успокои го турецки. Не се самозабравяй. Ние сме на държавна работа. Да не е царска служба. Добре Костя, не се впрягай. Просто е минало време. Вече три седмици. А с четирите почивни дни, смятай сам. Ще трябва да търсим по студени следи. Кой от криминалистите е бил там? От градската прокуратура. Експертите са установили, че взривното устройство и в двата случая почти напълно съвпада. Днес ще обединя двете дела в едно. Ръководител наследствено оперативната група ще бъдещи. А слава. Включи и него. Естествено. За къде сте един без друг? Обади се на Новокузнецка. Вземи материалите и по двете дела. Проучи ги. Благодаря господин началник. За нищо на света не бих се сетил, нито да се обадя, нито да ги проуча. Какво ти става днес? Повиши глас костя и веждите му се раздвижиха. Извинявай, май наистина малко не съм наред. Ами ела на себе си. Това е. Повече не ви задържам. Александър Борисович. Костя насочи поглед към документите, които лежаха на бюрото му. Александър стана и излезе. Мина по край Клавдия, очудена от липсата на обичайното внимание. Премина по дългия коридор, кимайки на колегите за поздрав и се затвори в кабинета си. Беше му тежко на душата. Защо се заяждаше с Костя? Защо обиждаше бойната другарка Клава със студено равнодушие? И накрая, защо го дразнаше собствената му жена, безупречната Ирина Хенриховна. Беше невъзможно да си признае, че за всичко е виновни слабичката на стя. Момиче, което по възраст можеше да му бъде дъщеря. Още повече, че не бе виждал девойчето от онзи момент, когато слезе от колата му и изчезна зад ъгъла, махайки за довиждане с ръка, обкичена с гривни. Момиче, за което си мислеше непрекъснато вече няколко дни. След 2-3 часа в кабинета на Турецки дойде важна клечка от градската прокуратура Томилин. Те се познаваха, неведнъж се бяха засичали по различни служебни поводи. Москва е малък град. Александър се усмихна дружелюбно и се изправи срещу колегата си. Здрасти, турецки! Поздрави го гостът с известна доза фамилиарност или, може би, пренебрежение, докато се здрависваха. Александър си спомни, че този колега и саратник има доста високо самочувствие. Освен това, изглежда се чувстваше обиден от факта, че делото за взривовете е предадено в главна прокуратура което сякаш показваше бесилието на градската институция. Ама че парадокс! От гърба ти пада тежкият товар да разследваш възможно висящо дело, трябва да се радваш. Да, ама не! Лицето на следователя излъчваше студенина и непристъпност. Личеше си, че е обиден. Той и Саша беше същият. Самият той щеше да се обиди в подобна ситуация. Затова се опита да разведри обстановката и прие предложения тон на общуване. Здрасти, Томилин! Сяда и приятелю! Нямала си баба хурка, да си купила прасе, на кого му е притрябвало да взима делото от опитен следовател и да го дава на друг. Не по-малко опитен, довърши Томилин и се усмихна. Ледът беше ступен. Всичко това е добре, но ние предполагаме. А там турецки посочи с пръст нагоре. Разполагат. Хайде, разказвай и показвай. Откъде да започна? Май от данните на експертизата. Правилно започваш най-важното отбеляза си турецки. Та значи така, според данните на техническата експертиза по експлозивите и двете взривни устройства, и онова, което уби Климович, и другото, което не избухна до вратата на апартамента на Литвинов, са практически идентични. И в двата случая е използван пластичен експлозив с еднаква мощност и в двата случая е поставен в пластмасова кутийка. Знаеш ли, в такива кутийки скриват кабелите на обикновените входни звънци. Закачат ги в апартаментите а те закачени ли бяха? Едното – до външната врата на апартамента на Литвинов. Другото – на вратата на входа, където живееше Климович. Първото устройство не е избухнало, доколкото ни е известно. Защо? Литвинов намерил котийката. И повикал милиция. Някой отишъл ли е? От дежурната смяна на 51-ро. Но когато пристигнали, устройството вече било обезвредено. От кого? От електротехника. Нещо не можах да разбера от кого, ето ти протокола от разпита, виж го. Разбира се, че ще го видя. Какъв е този електротехник? Може ли да ми кажеш с две думи? Бивш сапьор. Воювал е в Афганистан. Разпитали ли са го? Че как и иначе? Колко нерви ни струва, но това е отделна тема. Той, разбираш ли, е контузен. И така заеква, че отговорът на първия въпрос. Фамилия, име Бащино, ни отне пет минути. Наложи се да провеждаме разпита в писмен вид разказа, че тъй като взривното устройство било с таймер, съседите потвърдиха, че оттам се е чувало тиктакане. Той не седнал да чака сапьорите. Първо, защото се страхувал за живота на хората. Наистина се оказа, че експлозията е била планирана за 9 часа. Второ, той самият бил сапьор. И много по-добър, така да се каже, от другите. Човекът е повреден в мозъка. Какво да го правиш? Но го е разминирало успешно, нали? Успешно, по-успешно няма на къде. Навсякъде намерихме само неговите пръстчета. Така беше опипал всичко, че не успяхме да намерим никакви други следи. Всъщност, онзи, който е поставил тази бомба на стената, сигурно е работил с ръкавици. А кой е разпитвал този? Литвинов. Срещу когото е било предвидено покушението. Аз го разпитвах. Какво впечатление ти направи? Как да ти кажа? Двойствено. От една страна беше оплашен от случилото се, което е ясно. От друга Веднага ни насочи към възможния извършител. При това, доста определено. Дори настояваше. Той кого смята за възможен престъпник? Има един лекар, Анатолий Нестеров. Не си ли чувал за него? Опазил ме Господ. За сега не ми се налага да ползвам услугите на доктори. Е, този едва ли ще ти потрябва. Ти и така си ни Джеймс Бонд. Не те разбрах. Нестеров е управител на частната клиника Възраждане. Там правят операции за подмладяване. Много модерно, но абсолютно недостъпно заведение. Клиентите са звезди от шоу-бизнеса, телевизионни водещи, журналистки и даже политици. Ти кога видя за последно по телевизията бившия ни президент? Наскоро. И как ти се стори? Явно му се отразява добре статусът на пенсионер. Добре му се отразява статусът на възраждане. Как така? Ами да. Премина там курс на лечение. Резултатът е на лице. За какво му е на толкова успял лекар да се забърква в престъпления, при това най-тежки? Ето за това. Според думите на Литвинов, лицензионната палата и Институтът за контрол на биопрепарати са отнели лиценза на клиниката на Нестеров да се занимава с тази дейност. А опашката за курс на лечение е половин година напред. Хората вече са си предплатили. Усещаш ли на къде отиват нещата? Разбирам. Загуби. В милиони. Долари. Добре, това, че лицензионната палата, ръководител на която е бил Климович, е издавала лицензи, е ясно. Но какво общо има Институтът за контрол на биопрепарати, където е заместник директор Литвинов? Разработеният от Нестеров курс за подмладяване се основава на използването на някакъв нов биопрепарат. Институтът, където работи Литвинов, издава разрешителни за използването на всички биопрепарати. И какво? Разработихте ли го този Нестеров? предишния ден, преди покушението срещу Литвинов Нестеров, е бил прият в болница. Изострена е на изхимичната болест на сърцето. Онзи ден са го изписали от болницата, същия ден, когато е загинал Климович. Персоналът потвърди, че болният Нестеров не е излизал извън стените на това богоугодно заведение през целия курс на лечение. Включително и на 18 и през нощта на 19 август. Макар, че болните понякога ги пускат в къщи през почивните дни но Нестеров живее сам и за това не са го пускали. И в деня, когато умрял Климович, непрекъснато е бил пред очите на медицинския персонал. Преди изписването го прегледал лекар, подготвили документите му за изписване. До 13 часа е бил непрекъснато пред очите на всички. Има абсолютно алиби. Едва ли той сам е сложил бомбата? За това си има изпълнители. Поставили ли сте го под наблюдение? Да, външно. Нищо съществено. В болницата е бил изолиран. След изписването маршрутът му е еднообразен до скука. Вкъщи. На работа, от работа. Вкъщи. Махнах моя екип за външно наблюдение поради преминаването на делото под твое ръководство. А какво разбрахте в кооперацията на Климович? Там имало ли е свидетели на взрива? Изобщо, разпитахте ли всички живеещи там? Има свидетели. Една дама си разхождала кученцето, но ползата от нея е почти никаква. Госпожата е в шок. Станало е пред очите й. Не успяхме да разпитаме всички живеещи там. Натрупаха се почивни дни. Народът замина по вилите. А днес ми взеха делото. Така че сега ти ще си на пангара, повтори Томилин. Хайде, турецки, давай. Вече твоите шефове ще ти задават въпроси, а пък ти ще им даваш отчет, както го правя сега пред теб. Вярно, какви ги върша. Преди нямахте навика да вадите кестени от огъня с чужди ръце, Александър Борисович. Турецки смачка фаса си в пепелника. Прав си, приятелю, каза той. Извинявай. Все искам да тичам пред локомотива. Добре, остави документите, ако има въпроси, ще ти се обадя. Или направо ще дойда, добави той, като видя леката насмешка по лицето на Томилин. Това е. Томилин бутна към Александър лежащата на масата папка. Тук са протоколите от огледите на местопрестъпленията, протоколи от разпити на свидетели, данни от експертизи. Накратко, всичко, което е трябвало да се направи, е направено на лицето му отново се появи някакво отчуждение. Добре, благодаря ти. И не се сърди. Тия хемороиди на задника не съм си ги измислил аз. Разбирам. Остани си със здраве. Глава 6. Смъртоносни играчки. И с протокола за разпит на М. И. Литвинов с приложен звукозапис. Следователят за особено важни дела към прокуратурата на град Москва са на. Томилин в своя кабинет и според изискванията на член 157, 158 и 160 от НПК на РФ е разпита в качеството на свидетел по криминално дело номер 139 М. И. Литвинов. Въпрос. Марат Игоревич, моля ви, разкажете какво стана с вас вчера. 19 август в блока на следния адрес. Улица Староконюшена номер 9, 13 апартамент където живеете постоянно заедно с съпругата си Марина или Нична Литвинова. Отговор. Вчера сутринта излязох от дома си за работа и ми направи впечатление пластмасова кутийка, която висеше на стената в дясно от апартамента. Въпрос. Как изглеждаше тази кутийка? Отговор. Квадратна, някъде 10 на 10 см от бяла пластмаса. В средата имаше кръгче с нарисувана камбанка. Въпрос. И тази кутийка ви направи впечатление. Отговор. Ами да. Погледът ми се спря върху нея, когато се насочих към асансьора. Въпрос. В колко часа стана това? Отговор. В 8 и 15 сутринта. Въпрос. Винаги ли излизате за работа по това време? Отговор. Не. Обикновено тръгвам по-късно, към 9. Но този ден трябваше да се подготвя за съвещание и излязох по-рано. Въпрос. Видяхте кутийката и какво стана после? Отговор. Приближих се и я огледах. Приличаше на кутиите, в които скриват жиците на външните звънци. Стори ми се странно, че до вратата ми виси такова нещо, защото аз не бях го закачил. Звъннах на съседите, те също не бяха закачили тази кутия. Тогава решихме да извикаме електротехника на блока. Мислехме, че това е някакво устройство, някакво, разпределително табло. Макар, че лично на мен ми се стори, че отвътре нещо тик-така, като часовник. Това ме изплаши. Исках да разбера каква е работата а нашият електротехник е бивш сапьор. Воювала е още в Афганистан. Тък му той веднага се сети, че е взривно устройство. И го обезвреди. Вече след това извикахме милицията. Въпрос. Какво значи обезвреди? Отговор. Той се приближи до тази кутийка и също чу, че вътре нещо тиктака. Извика ни веднага да се затворим в апартаментите и да се отдалечим колкото се може повече от вратите. Ние го послушахме, ако знаехте само колко страшно извика. Всички се изплашихме. След това той свали кутийката и изнесе я на улицата зад блока, където има сграда пред събаряне. Живеещите вече са изселени, татам той отвори тази кутийка и я обезвреди. А ние извикахме милиция. Въпрос. А по кое време започва работният ден на вашия електротехник? Отговор. В девет сутринта. Ние му се обадихме в къщи. Той живее в съседния блок винаги му се обаждаме в къщи, а не в диспетчерската, защото там телефонът вечно дава за ето. Въпрос. Добре. Кажете, ако обичате, виждали ли сте по-рано тази кутийка? Отговор. Не. Предишната вечер не беше там. Въпрос. Сигурен ли сте? Отговор. Да. Работата е там, че предната вечер в неделя ние с със съседите чистихме стълбишната площадка. По-точно, извикахме хора, които да свършат това. Въпрос. Какви са тези хора? Отговор. Те са младоженци, млади хора. Живеят в нашия блок, но в друг вход. По този начин си докарват допълнителни доходи. Кооперацията ни е стара, от общината почти нищо не правят за поддръжката, а пък ние не искаме да живеем в мръсотия. Тези младежи, Сережа и Наташа, идват при нас веднъж в месеца, в неделя мият прозорците, стените, стълбището. Ние със съседите събираме помежду си пари и им плащаме за работата не е скъпо. Та значи, те идваха тъкмо предния ден, на 18-ти, измиха по край останалото и стените. Нямаше никаква кутийка. И те не видяха, и ние, когато след това оглеждахме, как се изчистили. Нямаше нищо такова. Въпрос. По кое време приключи почистването? Отговор. Около 5 часа вечерта. Въпрос. След този час някой излизал ли е на стълбишната площадка? Отговор. Ние с жена ми не сме излизали. Освен нас на етажа живеят двама пенсионери. В 14-ти апартамент е Александър Степанович. Той е вдовец, самотен. А в 15-ти Вера Григориевна. Дъщеря и с мъжа си в момента са в командировка извън страната, тя също е сама. Те почти винаги са си вкъщи. Но в неделя вечерта може и да се излизали. Не зная. Въпрос. Добре ли познавате младежите, които ви чистят входа? В кой апартамент живеят? Отговор в 45-и апартамент. Но те нямат нищо общо с станалото. Това са чудесни млади хора. Сережа живее в нашия блок от малък. Познаваме семейството му. Просто младите не искат да тежат на родителите си. И добре правят. Въпрос. Вратата на входа ви заключва ли се? Отговор. Да. Долу има портиерка. Въпрос. Вие сте сигурен, че Сережа и жена му нямат нищо общо. Може би предполагате кой е свързан с тази акция. Отговор. Предполагам. Аз не веднъж съм бил заплашван в устна форма от господин Нестеров. Той обеща да си разчисти сметките с мен и с всички, които му пречат. Въпрос. Разкажете ми, моля ви, по-подробно кой е този Нестеров, кой му пречи и защо? Отговор. Това е дълга история. Господин Нестеров организира частна клиника, където провежда курс за подмладяваща терапия с прилагане на биологично активна субстанция. Лиценз за тази дейност издава лицензионната палата. За да го получи, е необходим цял комплект документи от различни ведомства, сред които влиза и разрешение от нашата институция. Тъй като в работата си доктор Нестеров използва, както ви казах, една биологична субстанция. Преди две години ние му разрешихме, но от тогава изискванията към подобен род биопрепарати се повишиха. Господин Нестеров не искаше да се съобразява с това. Без оглед на нашите многократни предупреждения за необходимост от съответствие, така да се каже. Вместо да доработи препарата си, той започна да заплашва, че ще си разчисти сметките с всички, които му пречат да работи. Въпрос. Идва направо във вашия кабинет и ви заплашва. Отговор. Различно. И в кабинета ми. Разбира се, на четири очи. И по телефона. Въпрос. По служебния. Отговор. Не по домашния. Въпрос. Семейни познати ли сте? Отговор. Познавам Анатолий Иванович Нестеров от времето, когато учех в Академията Сеченов. Той ми беше преподавател. Въпрос. И вие предполагате, че той е способен да извърши такова престъпление. Лекар, бивш преподавател, който се е разум и така нататък. Отговор. Знаете ли, хората се променят с годините. А пък парите, особено големите, са способни да променят човек до неузнаваемост. Не сте ли наблюдавали такива метаморфози? Аз, колкото си искаш. При Нестеров курсът на лечение струва десетки хиляди долари. И записването е половин година напред. Ние му забранихме да работи. Той търпи огромни загуби. Въпрос. А не мислите ли, че взривът е бил предназначен за някой от съседите ви? Отговор. За кого? За двама самотни старци. Защо? Въпрос. Искам да ви напомня, че въпросите задавам аз. Николи не ходи при самотния ви съсед. Той няма деца, нали така казахте? Отговор. Да, той живее съвсем уединено. Съпругата ми го наглежда. Купува му храна, носи дрехите му в паралнята и така нататък. Марина или нична кара кола, тя не работи, така че това не я затруднява. Вие, както виждам, приемате доста скептично моите показания срещу Нестеров. Жалко. Но аз настоявам да им обърнете сериозно внимание. Това е мой граждански дълг защото утре престъплението може да се повтори. И аз мога да стана негова жертва. Това, което не се е получило първия път, втория може да стане. Ако не с мен, с някой друг. Турецки затвори папката, направи си кафе и извади сандвичите. Всеки момент трябваше да дойде Грязнов, когато беше извикал по телефона, веднага след като Томилин си тръгна. Така и стана, вратата се открехна и в процепа се показа Вячеслав Иванович цял целеничек. Тък му за кафето, зарадва се Александър. Хайде влиза и стига си подпирал вратата. Боже, какъв аромат! Усеща се на всички етажи на прочутото ви ведомство. Къде намира Ирина такова кафе? Не я питай, отби топката турецки, докато разливаше кафето в чашите. Грязнов извади от джоба си метално шишенце. На масата веднага се появиха конячени чаши. В кафето ли да ти сипя или отделно? На мен, Сашенка, отделно, аз съм фен на разделното хранене. Да видим какво ни е изпратила съдбата. С каква поредна чудесия те е натоварил уважаемия Дон Константин? Не само мен. Не се надявай, че ще се скриеш в храстите. Ти пък от вас не можеш нито да се скриеш, нито да избягаш. Изобщо не се шегувай. Виж как хирурзите нищо не показват върху себе си. Става, няма вече. Дай да пийнем по чашка и разказвай, свали си тая грижа от душата. Пинаха. Слава се зае с сандвичите, Саша дръпна от цигарата, надигна кафето и започна. Работата, както се казва, е следната. В последно време, за по-малко от два месеца, в нашия прекрасен град са извършени почти еднакви покушения срещу двама чиновници от една и съща сфера. Едното е слетален край, другото турецки въвеждаше в курса на нещата слава, който шумно сърбаше горещото кафе и кимаше. По такъв начин на днешна дата имаме един труп и един, как да го кажа. Нереализиран труп, подсказа Грязнов. Точно така. Този нереализираният се пада някакъв кум или сват, или син на сват на главния, което ни осигурява постоянен контрол от страна на шефовете. Точно така. Докато те нямаше, прочетох протокола от разпита на Литвинов. Много идиотска история. В какъв смисъл? Ами представи си, човекът излиза сутринта от апартамента си, вижда на стената странна котия, вика електротехника от поддръжката, а онзи я грабва и тръгва да я обезврежда. Пластичен експлозив. Взривател таймер във вид на малко будилниче. Взривът бил програмиран за 9 сутринта. Излиза, че нашият бомбаджия е много зле с парите, що ме е използвал такъв взривател тип Направи си сам. Или пък не е голям професионалист. Възможно е. Та значи, електротехникът всичко разпърчетосал, оставил си е пръстите навсякъде. Некъде си виждал техници по поддръжката да обезвреждат взривни устройства. Не съм виждал такива, призна си Грязнов. Да, магима прочети му свидетелските показания. Турецки протегна папката на Вячеслав. На мама Джеймс Бонда. Малко му е било в Афганистан, слава за прелиства документите. Я виж, към делото е приложена дори медицинска справка. Оказва се, че дори е бил контузен. Води се на отчет в психодиспансера. Точно така. И за това никой нищо не може да го пита. Хубаво. Ами другият взрив. Онзи, с леталния край. Там също ли е имало будилник? Не, там е бил сложен радиовзривател. Взривяващият импулс е подаден на пейджер. Експлозията е станала в момента, когато са набрали съответния номер. Значи някой е трябвало да види излизащата от блока жертва и да звънне на бомбата. Да. Разпитахте ли съседите на загиналия? Да. Една жена е станала свидетел на взрива. Разхождала кучето си. Томилин нищо не е могъл да изкопчи от нея. Но още не са провели подробен разпит на всички живеещи в блока. Лято е, Отпуски, Томилин има малко хора, а пък и се струпаха няколко почивни дни. А какво има в свидетелските показания? Ето, вземи да прочетеш тези на самия Литвинов. Аз през това време ще се оправям с жена му. Турецки протегна на слава съединените стълбот листове, а два други придърпа към себе си. Ти първо със своята се оправи. Промърмори полугласно слава, докато наместваше очилата на носа си. Александър се направи, че не го е чул. Из протокола за разпита на М. И. Литвинова с приложен звукозапис. Въпрос. Марина Илинична, разкажете ми, моля ви, какво се случи във вашия блок на 19 август? Отговор. Онази сутрин изпращах мъжа си на работа. Той излезе от апартамента и аз затворих вратата след него. Не беше минала и минута, и той позвани. Помислих, че си е забравил нещо. Отварям. Марат ми казва, Мариша, каква е тази кутийка, дето ви си тук? Къде? Питам а пак той зад вратата. Излизам на площадката и виждам. Вляво до вратата виси пластмасова кутийка. Въпрос. От коя страна? Уточнете, ако обичате. Отговор. Отляво. Но ако се гледа от апартамента, е отясно. Ако е от площадката, отляво. Въпрос. Какво стана после? Отговор. Марът позвани на съседите. На площадката има още два апартамента. Излязоха съседите Вера Григориевна от 15-ти апартамент и Александър Степанович от 14-ти. Те също недоумяваха. Никой не беше закачал тази котия. Тогава Марат се обади на електротехника. Въпрос. Защо съпругът ви прояви такъв интерес към тази котийка? Какво толкова необичайно имаше в нея? Отговор. Как може да говорите така? Нали вътре имаше експлозив? Въпрос. Вашият съпруг знаеше ли, че вътре има взривно вещество? Отговор. Не, разбира се, опазил ви Господ. Но той беше нервен и очакваше нещо подобно. Преследваха го, заплашваха. И освен това, той чу, че вътре сякаш работеше часовник. За това прояви съвсем разбираема предпазливост, може би дори подозрителност, която в крайна сметка му спаси живота. Пък вие какви ги приказвате? Въпрос. Нищо не съм казал. Аз задавам въпроси. Откъде знаете, че Марат Игоревич е бил заплашван? Отговор. Той сам ми разказвал. Освен това ни звъняха в къщи по телефона. Мъжки глас. Често аз вдигах телефона и чувах тези заплахи. Звънеше се почти всеки ден. По-точно, всяка нощ. През последния месец почти всяка нощ, в три часа, като по часовник. Въпрос. Какви бяха тези обаждания? Кой какво казваше? Отговор. Обаждаше се мъж. Фразата винаги беше една и съща. Литвинов ще те изтрия от лицето на земята, много добре помня тези думи. Въпрос. А какво отговаряше мъжът ви? Отговор. Ами, че няма да го оплашат. Че изпълнява служебния си дълг. И ще го изпълнява и занапред. Но той много се нервираше след тези обаждания. Беше разстроен. Нали знаете колко боли, когато хората те разочароват, онези, пред които си се прекланял? Въпрос. Знаете ли кой е заплашвал Марат Игоревич? Отговор. Разбира се, той всичко споделя с мен. Това е нормално, аз съм му жена. Заплашваше го Нестеров. Той е бивш преподавател на Марат още от института. Тък му той обещаваше да види сметката на Марат. Хлипа. Въпрос. Моля ви, не плачете, Марина или Нична. Пинете вода. А така. Кажете, познавате ли се лично с Нестеров? Отговор. Да, познавам го. Няколко пъти сме се срещали на някакви официални мероприятия. Конференции, симпозиуми. След приключване на работата, обикновено се организират банкети. Марат винаги ме водеше със себе си. Виждала съм Нестеров. И гласа му съм чувала. Той има характерен рязък глас. Така че можех да го позная по телефона. Боли ме сърцето. Толкова се вълнувах тези дни. Какво още ви интересува? Въпрос. Приключихме. Моля ви, подпишете се на всеки лист. И ето тук, че думите ви са записани вярно. Това е всичко. Благодаря ви. Турецки отида до прозореца и се загледа в сновящите долу хора. Над Москва беше увиснал някакъв неизвестен антициклон, който разтапяше столицата с ярките си слънчеви лъчи, създавайки усещането за безкрайно лято. А пък лятото, това е цял малък живот. Както пееха в една симпатична песничка. Ей ги колко много са там, в цивилния живот, под прозореца, тези прекрасни жени с леки многоцветни рокли. Само за теб, турецки, дали е зима, дали е лято, всичко е едноцветно, тъмносиво. Престъпление и наказание. Хубаво, стига си плакал. Както се шегуваше един от същите онези бардове. Щом си сложил ръката си на сърцето, кажи нещо. Трябва да го видя с очите си този Литвинов. И тоя доктор Нестеров ми е интересно да видя. Александър се обърна към Грязнов, който все още изучаваше документите в папката. Не, те ли интересува загиналият Климович. Естествено и той ме интересува. Но за съжаление той вече нищо няма да ни разкаже. А Литвинов има конкретни подозрения. Това не трябва да се отмята с лека ръка. Що се отнася до Климович, прати там своите оперативни работници. Нека минат по всички апартаменти в блока на загиналия и в съседните също. Взривът не е избухнал толкова рано сутринта. В 8 хората отиват на работа. Някой може да се е намирал на двора пък и от прозорците някой може да е видял нещо. Трябва да се разпитва, да се говори с свидетелите на покушението срещу Литвинов. А пък аз най-добре да отида при този господин вкъщи, да се запозная с него. Ще го разпитам във връзка с Нестеров. Ей, сега ще му се обадя на тоя нещастник. Саша намери в делото необходимия телефон и набра номера. Ало, слушам ви, кажете, чу се дежурно любезен женски глас. Добър ден! Госпожице, мога ли да говоря с Марат Игоревич? Здравейте! Кой го търси? Турецки се представи. Една минута. Ще му съобщя. Саша направо видя как секретарката се стегна. Никаква дежурна любезност. Само официален тон. Настъпи пауза. Турецки намигна на Вячеслав. Онзи разбра мимиката на приятеля си по свой начин и сипа коняк в чашите. Марат Игоревич, здравейте! Безпокои ви турецки. Старши следовател от главна прокуратура. Да, да, докладваха ми. Здравейте! С какво мога да ви бъда полезен, така да се каже, отговори доста нисък баритон. Бих искал да се срещна с вас. Заповядайте. Много се радвам, че главна прокуратура е обърнала внимание на писмото ми. Още повече, че страховете ми се потвърдиха по най-ужасен начин. Аз ли да дойда при вас? Май е по-добре аз при вас, за да си поговорим на спокойствие. По-подробно, така да се каже. Да не ни пречи никой. Тогава най-добре ще е да се видим след края на работното време че тук при мен непрекъснато звъни телефонът. Няма да ни оставят на мира. Искате ли в 18? Александър се направи, че мисли за шумоля с листовете хартия. Знаете ли, някъде към 18 ще бъда по работа в района на Арбат. Ще се освободя към 18.30. Бих могъл да се отбие при вас вкъщи. Нали сте там наблизо? Разбира се, заповядайте, ще се радвам. Отзова се събеседникът му след кратка пауза. Може да вечеряме заедно. Жена ми ще се зарадва. Това ще бъде абсолютно излишно сухо го прекъсна турецки. Много ви моля да не организирате нищо такова. Добре, добре, изплаши се гласът. Значи в 6 и половина до вечера. Да, довиждане. Турецки затвори слушалката. Какво Сашенка? Отказа се от печеното пиленце, че изхубаво арменско коняче. Пошегува се Грязнов. Следователят Вячеслав трябва да има ясна глава, чисти ръце. Това се отнася за разузнавача. Всичко си объркал. В нашия случай няма значение. Важното е друго, че ни е останал по чаша наш си коняк, който не е по-лош. Да пинем. Нямам търпение да видя господин Литвинов. И жена му, която, както обещаха, щяла да ми се зарадва. Гледай да не се престараваш там с жената. И презум не ми минава. Има си време, Слава, за прегръдки и време, когато трябва да ги избягваш, каза Спатос Турецки. Какво ти е, бащице? Цитираше Клесяста. Откъде ли идва това? Да се знае и помни, което е необходимо в слава, без да намалява патоса, се отзова турецки. Защото смелостта без необходимите знания се превръща в безразсъдство. И е по-полека с мъдростите, въздъхна грязнов. А предпазливост без необходимите знания се превръща в страхливост. За кого става дума, нещо не мога да те разбера. Няма начин да е за мен, тогава за кого? А пък простодушието без необходимите знания се превръща в грубост, славочка. Това го е казал великият Конфуций. По-добре няма как да се каже, така че хайде да пинем. Да, доста отдавна не съм те виждал такъв. Поклати глава Грязнов, като продължаваше да разглежда приятеля си. Стига си мезяпал. Александър изведнъж усети, че се изчервява, което не му се беше случвало от 100 години. Тръсна глава, сякаш за да се отърве от някакво видение, и вече със съвсем друг делови тон каза: Е, за днес е наред Литвинов. До довечера имам време да събера информация за доктор Нестеров. Ще ми бъде интересно да я съпоставя с мнението на Литвинов за този кръвожаден пигмалион. Защо пък пигмалион? Нестеров извайва своите пациенти, както пигмалион е създал галатея. А ти и Слава и твоите орли се заемете с Климович. Глава 7. Теория на относителността. Турецки пристигна пред блока на Литвинов 10 минути преди оговореното време. Паркира в двора на кооперацията от сталински тип намери нужния вход. 13 апартамент се намираше на петия етаж. Предпоследния. Александър влезе във входа. Част от флоето беше обособена за портиерна. Предната стена бе наполовина остъклена. Зад стъклото седеше млада жена с телефонна слушалка в ръка. Тя хвърли бърз равнодушен поглед към влезлия. Александър се насочи към асансьора. «При кого отивате?» – викна жената след него. «Аз в Сети», – промърмори турецки и продължи да върви. «В кой?» Пак попита дежурната портиерка. Но Саша вече беше в асансьора. Та така. Да се влезе не беше никак трудно. Хипотетичният бомбаджия също без проблем би могъл да влезе в хода. Ако на 18 срещу 19 е била дежурна същата мила госпожица. Той слезе от асансьора на долния етаж и се качи пеша до петия. 13-ти апартамент се намираше отляво. Шахтата на асансьора беше в средата на площадката. Широкото стълбище я опасваше като лента. Саше наближи апартамента. Кутийката с експлозива е била закачена вляво от апартамента, ако гледаме от стълбишната площадка. Такива бяха показанията на жената на Литвинов. В дясно от вратата имаше тясна стена, по-нататък под правъгъл, друга стена с вратата на 14-ти апартамент. Онзи, в който живее самотният старец. Турецки се опита да повтори пътя на Литвинов. Излязъл съм от апартамента, сега отивам към асансьора но взривното устройство остава зад гърба ми. Да го видиш случайно, както твърдеше, че е станало, по време на разпита Литвинов, беше много трудно. За да стане това, най-малкото е трябвало да се обърне. Той беше се обърнал, за да затвори вратата. Но в протокола пишеше, че вратата след него е затворила Литвинова. Както излиза според материалите по делото, кутийката е висяла високо над звънеца. Сигурно е трябвало да вдигне погледа си доста нагоре. Хубаво, за сега просто беше интересно. Саше натисна бутона на званеца. Чуха се мелодични звуци и тежки мъжки стъпки. Вратата широко се отвори. Литвинов бе леко пълен, висок брюнет. Александър Борисович. Добре дошли. Той се дръпна, за да направи път на госта си в просторното антре. Шкафове с витражи, аплици по стените, масичка с стъклен плот. До нея удобно, дълбоко кресло. Всичко това изглеждаше доста внушително. «Добър вечер, Марат Игоревич», усмихна се турецки и протегна ръка. Дланта на Литвинов беше леко влажна. Вълнуваше ли се? Всъщност това бе в реда на нещата. Неясно е защо, но всички хора се вълнуват, когато се сблъскват с представители на закона, така да се каже. Така да се каже, защото в общи линии не разчитат на спазването на същата тази законност, помисли си турецки, следвайки домаки на полъснатия до блясък скъп дъбов паркет. Насам моля, Марат Горевич отвори вратата на малка, боядисана в убити тонове стая. Това е кабинетът ми, тук ще ни е по-удобно. Грамадно бюро, явно от някой антикварен магазин, на столната лампа с зелен плафон, изглежда, също беше оттам, както и масивният часовник върху камината. Лаптопът бе от последните модели. Кожен диван, малка масичка с две кресла. Библиотека с книги, барче. Коняк, уиски, джин, сок, Александър си помисли, че обстановката е подходяща за някой мастит академик. Всъщност, академиците в днешно време едва ли са толкова цъфнали и вързали. По-скоро жилище на средно богат нов руснак. Домакина сякаш прочете мислите му. Моля ви, разполагайте се. Това е моята бърлога. Той направи широк жест с ръка, обхващащ стаята. Тук си почивам и работя. Сега приключвам с докторската. Материалите съм ги събрал много отдавна, но все няма кога да седна и да ги подредя. Ежедневие. Заместник директор по научната дейност. Това е, както казваха до неотдавна, техническият ръководител на перестройката. Директорът ни е човек на възраст, често не се чувства добре. Така че с всички въпроси от счупената туалетна чиния, моля да ме извините за тая житейска проза до организацията на конференции, симпозиуми, подписване на договори. С всичко това сътрудниците тичат при мен. Налага се да решавам цял куп проблеми. Често много прозаични, далеч от науката. Изглежда заплащането за работата ви е добро. Александър седна на креслото. Да, слава на Господа, за хляба стига. При което сами се оправяме, не чакаме помощ от държавата. най сетне получихме право за достойно заплащане на нашия труд. Ето, успяхме с жената да направим ремонт на апартамента. Той е наследствен от родителите на Марина. И да го обзаведем според нашия вкус. Помните ли шегичката от съветските времена? Жената казва на мъжа си: Ето, ние ще умрем и никой няма да разбере какъв вкус сме имали. Помните ли онези еднакви секции, с които Рязанов се подиграва в филма си Ирония на съдбата, който е задължителен за всяка нова година? Помня ги, разбира се. Какъв е този труд, за който се плаща толкова добре? Разкажете ми, моля ви, с какво се занимава вашият институт? Ние контролираме всички биологични препарати, които се разработват в страната. Тоест диагностични тестове, ваксини, гама-глобулини, анатоксини и така нататък. Всичко биологично, живо или мъртво, преди да стигне до човека, минава при нас през прецизна проверка и апробация. И чак след това получава зелена светлина. Разбира се, ако резултатите са положителни. Значи е прекрасно, че държавата заплаща достойно вашия труд. Не, ние сме в общата тарифна таблица, както и всички бюджетници. Само, че още при предишния министр на здравеопазването получихме разрешение да сключваме договори за нашата работа с достойно заплащане. За шофьорската книжка не плащате ли на кат, за да се явите на изпит? Същото е и при нас. И колкото повече пъти се явяваш, толкова повече плащаш. Затова никой не си взима изпита от първия път, помисли си турецки. Май много говоря. Искате ли нещо за пиене? Не, благодаря. Първо, аз съм с кола, второ, срещата ни е делова. Да, да. Но няма да откажете чаша кафе. Няма да откаже. Мариша, донеси ни кафе скъпа, извика през вратата Литвинов. Някъде от дълбочината на коридора веднага се чуха стъпки, сякаш невидимата Марина беше стояла на штрек, като часови на границата. Млада, но много грозна жена вкара в стаята масичка на колелца. Единственото красиво нещо у нея бе буйната светла коса. Събрана на кок. Но и тя не можеше да скрие прекалено широкия нос и дебелите, сякаш обърнати устни. На масичката удобно се бяха разположили хромиран кафеник, две снежно-бели чаши, също толкова ослепително бели десертни чиниики, каничка с сметана, захарница и чиния с мънички сандвичи и канапе. Сух салам, хайвер, риба паструга си отбеляза турецки. Да, беше се подготвил човекът. Всичко това можеше да се предположи. За това Турецки преди посещението си при Литвинов беше минал през едно кафене да хапне. Мариша, запознай се. Александър Борисович стана и протегна ръка на домакинята. Това е господин Турецки, от главната прокуратура. Извинете, каква беше вашата длъжност? Следовател за кое? По особено важни дела. Старши съветник от правосъдието. Ако се преведе, какво звание е това? Подполковник. Не ако се преведе на армейски чинове, генерал-майор. О, Мариша, виж какви хора посрещаме в дома си. Моята съпруга и помощник във всичко. Марина и Жената се усмихна само с усни. светло очи зад стъклата на очилата гледаха внимателно. Как е възможно човек да бъде толкова грозен? Със съчувствие си помисли Саша. Много ми е приятно, каза на глас. Жената наля кафе. Благодаря ти, Мариночка, нежно каза Литвинов. Без да каже нито дума, жената излезе. Да продължим. Литвинов побутна към турецки тежък пепелник от тъмно-зелен, почти черен нефрит. Ако искате, запалете си. Благодаря, за сега не ми си иска. Марат Игоревич, след взрива, който отне живота на Вадим Яковлевич Климович, ръководството на главна прокуратура възложи разследването на двата атентата на оперативно-следствената група, която ръководя аз. Да, толкова е ужасно, че загина Вадим Яковлевич. Често се засичахме по служба. Много свестен човек беше. Такава загуба. Виждате ли, не напразно се страхувах от нещо такова. Надявам се, че сега, когато следствието е в толкова квалифицирани ръце, престъпниците ще бъдат намерени и наказани според закона. Четох показанията ви. Вие смятате, че е възможно взривът или взривовете да са били организирани от. Страхувам се, че няма да сбъркам, ако посоча Анатолий Иванович Нестеров. Защо сте толкова сигурен? Ами как иначе? Нали казах на следователя, който разследваше делото преди вас. Как беше? Томилин. Да, казах на Томилин, че Нестеров неведнъж ме е заплашвал. И в служебния ми кабинет, и по телефона. Разкажете ми, моля ви, още веднъж. С какво се занимава Нестеров? Защо ви е заплашвал? Клиниката на Нестеров се занимава с операции за подмладяване. Методът, който той използва, се основава на прилагането на ембрионална тъкан. Това е доста нова методика нова за нашата страна. Вместо познатите вече пластични операции на пациента му вкарват екстракт от човешки ембрионални клетки. Е, все едно му преливат прясна кръв. По принцип, ефектът е положителен. А откъде вземат същия този екстракт? Точен въпрос. Литвинов благосклонно кимна като учител на прилежен ученик. Получават екстракта от абортен материал. Точно тук си сблъскахме челата с Нестеров. Вижте всичко, което се прелива на човек, трябва да е строго регламентирано по голям брой показатели. Иначе са възможни непредсказуеми последствия. Тъканите, които получава Нестеров за операциите си, е невъзможно да бъдат проконтролирани по всички необходими параметри. Всички материали са различни, както и децата се раждат различни. Всичко може да. Ами ако след 10 години на пациент, преминал курс на лечение при Анатолия Иванович, му открият тумор или бавно развиваща се инфекция с летален край, или болестта на Паркинсон, или Алцхаймер. А при хора, които не са се лекували при Нестеров, не са ли възможни такива заболявания? Разбира се, че са възможни. Но защо да ги насаждаш със собствените си ръце? Всъщност, нашите, щом даваме разрешение за използването на даден препарат, ние носим отговорност за това. Доколкото знам, вашият институт вече е давал разрешение на Нестеров. Да, това беше преди две години. Под силния натиск на един много високопоставен човек. Така ли? Значи човек може да получи разрешение, ако окаже натиск. Хвана се турецки. Не, аз малко неточно се изразих. Литвинов сложи чашата си на масата и извади кутия за цигари. Нали няма да имате нищо против, ако си запаля? Не, разбира се, и аз вече озрях. Така че, ако нямате нищо против, с удоволствие ще ви правя компания. Александър извади кутията си и с жест отказа предложените му думаки на цигари. Така как искахте да се изразите? Работата е там, че когато преди две години Нестеров внедряваше метода си, нямаше никакви данни за противопоказания. И наистина за внедряването на препарата беше оказан натиск чрез много известен човек. Не можехме да не одобрим разработката на Нестеров. Нямаше основание. А сега са се появили. Да, науката не стои на едно място. На Запад, където този метод се прилага от 20-ти на години, се появиха публикации за възможни далечни последствия. Ето, например, Роналд Рейган си е правил подобна операция. И какво виждаме сега? Нали знаете в какво състояние е той? Като едногодишно дете. Болестта на Алцхеймер. А главният девиз на лекаря е – не вреди. Основният принцип за внедряването на нов препарат е неговата безопасност. И след това идва ефикасността. Значи вие забранихте на Нестеров да работи. Ние всяка година провеждаме контролно изследване на сериите от препарата – който произвежда и използва Нестеров. Тази година изискванията станаха по-жестоки. Ние съобщихме за това в лицензионната палата с придружаващо писмо, в което обосновавахме необходимостта от доработка на препарата на Нестеров. Лицензионната палата не поднови лиценза, който разрешаваше такъв вид дейност. Така че окончателното решение е взето от лицензионната палата. Какво стана после? Нестеров направо полудя. Дотърча в кабинета ми викаше, че щял да ме изтрие от лицето на земята. И мен, и Климович. Всичките тези заплахи се повтаряха в течение на два месеца. И сега виждате какво стана. Този Нестеров по принцип неуравновесен човек ли е? Да, като цяло не може да се нарече много спокоен. Знаете ли, че предния ден, преди да намерите взрива, той е бил прият в болница, където го е докарала бърза помощ. И какво от това? Литвинов се запъна за момент, отпи глътка кафе и продължи. Първо, той наистина може да се е изнервил, организирайки убийство. Пък и не го е организирал сам. Това е смешно. Сега да убиеш човек не струва нищо. По-точно, струва много ефтино. Може да се наеме някой скитник. Треснете по главата и край. Наистина, защо пък да не наеме? Все едно го казваше на себе си, се осведоми турецки. Мен ли питате? Изведнъж се ядоса Литвинов. Защо седя жив пред вас? Ами, извинявайте, че не ме убиха. Може би с трупове е по-лесно да се оправят човек. Труповете вече нищо не могат да кажат. Всеки може да си съчини своя версия. Александър внимателно погледна Литвинов, който доста се разгорещи. Извинете, не съм искал да ви обидя, каза той миролюбиво. Просто вие сте умен човек и аз се опитвам да разсъждавам заедно с вас, продължи турецки, гледайки гладката повърхност на масата. Аз ето кое не мога да разбера. За какво му е на Нестеров да организира убийство? Той да няма заложби на потенциален престъпник. Нали ако някой много, много влиятелен преди две години му е помогнал да отвори клиниката си, какво пречи същият някой да му помогне още веднъж след две години? Защото този човек вече е минал курса на лечение при Нестеров. Стига му за 10 години напред, а повече не му и трябва. Кой живее толкова? А направената услуга нищо не струва, нима не знаете. Освен това, той преди две години беше много, ама много влиятелен. А сега вече не е толкова влиятелен, разбирате ли. Защо си мислите, че убийства поръчват само престъпници? Как примерни жени поръчват убийствата на мъжете си? Или обратното? А партньори в бизнеса? Нима не знаете как стават тези работи. Приличните хора поръчват премахването на други прилични хора. Литвинов почти крещеше. Турецки вдигна очи. По лицето на домакина избиха червени петна. В стаята влетя Марина Илинична. Марат да донесе ли още кафе? попита тя със страдалчески глас. Не, Марина, благодаря. Приглушено отговори Литвинов. А за вас? Жената премести погледа си към турецки. Очите й чернееха като долата на артилерийски урадия. Не, не. Ние приключихме. Турецки стана. Благодаря за разговора, Марат Игоревич. И на вас, Марина Илинична, за прекрасното кафе. Ако в хода на следствието имам някакви въпроси, надявам се, че няма да откажете да отговорите на тях. В близките дни може да ви притеснят наши оперативни работници и следователи. Сигурно ще трябва да се уточнят някои неща, така че предварително ви се извинявам за безпокойството. В наш общ интерес е по-скоро да открием и обезвредим престъпника. Или престъпниците. Марина или Нична неочаквано изплака. Боже мой, кога ще свърши всичко това? Простена през сълзи тя. Мариша, много те моля, извика Литвинов и прегърна жена си. Не почакай, Марат. Жената се откъсна от прегръдката му и се доближи до Турецки. Ей, сега ще ме охапе, внезапно се оплаши Александър. Колко още ще ни мъчат, извика Марина в лицето му. От начало два месеца заплахи, шантаж, телефонни мъчения. Той ни се обаждаше и денем, и нощем. Почти всяка нощ, в три часа, запомних времето. Защото това се повтаряше ден след ден, и винаги една и съща фраза «Литвинов ще те изтрие от лицето на земята». Нямаше мира от него. Марат направо го тресеше от нерви, след това открихме тази кутийка, а следователят, който беше преди вас, гледаше на всичко като на някаква тъпа шега. Нищо не възприемаше сериозно. Дори не предложиха охрана на Марат. Ние писахме в главна прокуратура и пак нищо. Ни вопъл, ни стон. Докато не убиха човека, на никой дори окото не му мигна. А този човек можеше да бъде Марат. Ако го бяха убили, аз щях. С мен щеше. Жената се разплака на гърдите на мъжа си. По-тихо, Мариша, успокой се. Марина или лична, разбирам колко се тревожите за съпруга си и ви уверявам, че ще бъде направено всичко необходимо, за да намерим и накажем виновните. Обещавам ви, каза твърдо Турецки и излезе в антрето. Аз ще ви изпратя, възкликна Литвинов, настани жена си на дивана и излезе след Турецки. Моля ви, извинете я. След тези събития не е на себе си. Разбирам, Кимна Александър. Вие също ме извинете. Такава ми е работата. Понякога се налага да засягам болни теми. След като вече беше излязъл от апартамента, турецки попита застаналия на вратата Литвинов. Така де, казвате, е висяло това взривно устройство? Ето тук, отдясно. Литвинов вдигна ръка и посочи бледоте ширено петно на стената. Отдясно на кого, леко се усмихна турецки. На мен. Значи на мен ми е отляво. Ето я теорията на относителността в действие. Турецки се усмихна и влезе в асансьора. Докато пътуваше по широките московски булеварди, Саша си мислеше за Литвинов. Какво пък визитата беше успешна? Какво му се изясни? Че Литвинов е безпринципен. Той издава разрешение за работа, ту не издава и се нервира, когато го хванат, че го прави. А може би е и подкупен. Подредбата в жилището говореше сама за себе си. Ще трябва да отида до института. Добре, че е наблизо, Сивце, вражек. Какво следва нататък? Литвинов е сигурен, че убиецът е Нестеров. Или иска да убеди в това турецки. Каква лекция само изнесе за поръчковите убийства? Излиза, че всеки може да убие всеки. В живота за сега такова нещо не се забелязва. За щастие. Като цяло прави впечатление на неискрен човек, който крие нещо. Ако турецки беше харесал някого, то това беше жената на Литвинов грозноватата Марина и Линична. Тя бе напълно открита. И обичаше мъжа си до безумие, това се виждаше с невооръжено око. Обаче при толкова плашеща грозота единствената възможност да задържи красивия си мъж, а Литвинов можеше да се нарече красив, но в опаретен вариант, беше да му е безрезервно и безпределно предана. А твоята жена, турецки, е и хубава, и умна, и също ти е безкрайно предана. И къде си тръгнал сега? Вкъщи? Не, може би по работа. При предполагаемия престъпник Нестеров. Също не. Нестеров не се крие от правосъдието. Ще го оставим за утре. Виж, него е добре да го видим на работното му място. Какви са там тия ужаси и с ембрионите, прости ми господи? Та на къде си насочил уморения си кон, ами го? Вече е вечер. Но още не е нощ. Време за срещи. Така си приказваше сам на себе си Александър, като се страхуваше да си признае, че се притеснява като младеж защото той наистина отиваше на среща. С настя. Глава 8. Момиче мечта. Разбира се, той не отида в тъпия и бар. Честно казано, не му се искаше да я гледа в някаква смешна униформа на сервиторка, да наблюдава как и се натискат клиентите, а може би дори свойски и без някакъв умисъл я потупват по симпатичното кръгло дупе. А пък тя, не дай си Боже, им се усмихва в отговор. Турецки не искаше да разваля магията, която беше направило с него това момиче. Дали бе момиче или мечта, която се обърна на завоя и му махна с тънката си ръка. Аз се обърнах да погледна дали не се обърна тя, за да погледне дали не се обърнах аз. Напяваше си стиг глас Турецки, избягвайки очертаващ се сблъсък в една от уличките, които го доближаваха до мястото на срещата. Той я намери. Още в деня на запознанството намери телефона на факултета, Разговори секретарката изясни кои от студентките на филологическия факултет имат поправки по история на изкуствата. Как беше фамилията? Вересова. Щом знаеш името и фамилията, другото е лесно. Има база данни на всички, които живеят в столицата. Не му се искаше да занимава с това неговите хора. Той помоли старши оперативния работник от Мур, Василий Колобов, да изчисли гражданката Анастасия Вересова. Разбира се, на Колобов бе предложена легенда, според която Анастасия се издирваше като свидетел по едно от текущите дела. И разбира се, Колобов я намери. Само след едно денонощие Турецки вече знаеше, че Настя е родена в Твер. Че тази гражданка живее в района на метро Кропоткинска, където наема заедно със своя приятелка едностаен апартамент в една от уличките около Пречистенка. Там беше и временно адресно регистрирана. Знаеше се и телефонният номер. Турецки издържа повече от седмица но то не му излизаше от главата. Това момиче мечта. И той реши, че по-добре ще е да я види и да развали магията. Звън й, тя се съгласи да се видят. Запосле той не мислеше. Просто наближавайки към станцията на метрото, където трябваше да се срещнат, усети как бие сърцето му. Както тогава, когато тя почти изчезна зад завоя. И той се изплаши, че няма да се обърне. Добър ден, Настя! О, не ви видях! Здравейте! Това е за вас! подаде и чайна роза. Благодаря. Тя разтегли думата и лицето й порозовя и се озари от усмивка. Колко е красива! Знаете ли, аз толкова обичам цветята. Да, това момиче беше много сладко. Сега, когато стоеше пред него, а не беше обърната в профил, както когато я закара на изпита, тя му се струваше още по-прекрасна. Тъмно кафяви, почти черни очи, блестящи едри кадрици. И овалът на лицето. Такъв като като на кого? Като на Мадоната на Рафаел. Ярко очертана малка уста. И всичко това много живо, подвижно, любопитен и заедно с това доверчив поглед. И много приятно облечена. Светли панталони, тъмнолилаво бюстие, разкриващо леко изпъкналите ключици и едва забележимата падинка на гърдите. На лакът я и беше преметнато леко светло сако. Чантичката или лавите обувчици бяха в тон с всичко останало. Александър дълбоко въздъхна и с известно затруднение продължи разговора. Е, как мина поправката? Всичко е наред, взех си я. Вие защо не дойдохте в бара? Нали ви поканих? Реших, че ще бъде по-добре, ако първо аз ви поканя. Да не мислите, че това ще ви даде някакво предимство. Тя го стрелна с черните си очи. Бих искал поне да се надявам, кротко каза Турецки. А как ме намерихте? Измести разговора на друга тема на стя. О, това е голяма тайна. Не е дошло още времето да бъде разкрита. Предлагам да се преместим в моята таратайка. Каня ви в едно много уютно и доста приятно заведение. Там пускат и момичета до 16 години. Но само онези, които са си взели всички изпити. Нали нямате повече опашки? Освен опашка от обожатели, разбира се, настя се засмя. Кадриците заподскачаха около главата й. Вече нямам опашки. И изгарям от любопитство. Какво е това място? Там ще си поприказваме за всичко. Той настани момичето в колата, паркирана зад ъгъла. Потеглиха. Турецки дълго мисли къде да покани госпожица, запозната с изкуството на северното възраждане, почита телка на древните мъдреци като цяло и отделно на конфуции. Узбекистан не ставаше. Турецки изобщо не се страхуваше, че ще го хванат с непознато момиче, с кого ли само не му се случваше да обядва. Просто не беше онзи стил. Да я заведе в някой друг луксозен ресторант за сега също не му се искаше. Не защото беше стиснат. Можеше да се притесни, да се почувства едва ли не задължена. На него му се струваше, че я усеща, предусеща реакциите й. Той разбира се, можеше и да греши. Но въпреки това, вече бе избрал заведението. Настя, виждате ли магазин ученик? Там отиваме. Саша спря колата, помогна на момичето да излезе. Тя се огледа наоколо с весело любопитство. Той я хвана под ръка и я поведе покрай край сградата. Аз обаче вече съм си купила моливи, химикалки и несесер за тях, пошепна момичето в ухото му стон на заговорник. Така ли? Какво пък? Това улеснява нещата. Тогава ние сме за тук. Турецки отвори вратата, която се намираше почти до магазина. Над вратата с изискани букви беше написано името на заведението – Екслибрис. И по-долу – кафе-бар. Влязоха в малка зала в бежови и зелени цветове с високи тесни прозорци, меки дивани. По стените на бара висяха офорти и литографии. В средата имаше оранжева колона етажерка с стъклени полици. Настя се оглеждаше, разглеждаше картините по стените, отиде до етажерката. О, а какво е това там? Тя посочи по-малките отблан книги, подредени във витрината. Тук, настя, се пазят уникални книги-миниатюри. Всичките са ръчна изработка, в тираж 30 до 50 бройки. Ах, ето гарванът на Едгар По! Какво малко книжле! Изкожена подвързия. Какво чудо! А ето го Саша Чорни. Също колкото нокът. Невероятно. Тя толкова истински се радваше. На Саша му олекна. Все пак не беше сбъркал. Настя, виждате ли онези две зранца? Там, на възглавничката в кутийката. Той леко докосна голото и рамо, докато сочеше към две половинки на прецизно полирани оризови зърна. От това докосване сърцето му пак се разтоптя. Направо се вдетинявам. И сплаши се сам от себе си турецки. Виждам ги. Какво е това? Ами представете си, че на едното е нарисуван Пушкин с цилиндър, а на другото Лермонтов с мустаци. Вярвате ли ми? Вие, Александър Борисович, по принцип внушавате доверие. Иначе днес нямаше да се видим. Лермонтов с мустаци. Това още мога да го повярвам, но Пушкин, че из с цилиндър. Това просто не може да бъде. Преиначи тя Хармс. Но това наистина е така възкликна Александър с глас на шоумен. Георги, хайде да докажем на очарователната дама, че на истинските мъже може и трябва винаги да им се вярва. Барманът Георги, който мълчаливо ги наблюдаваше зад бара, бавно се доближи, отключи стъклената витрина, извади пластмасовата кутийка и отида до прозореца, където стоеше малка маса. Ах, тук има микроскоп! Настя запляска с ръце. С вид на професор по биология Георги извади стънък пинцет, едната оризова половинка – сложи я на предметното стъкло и след това под микроскопа. Светна малка лампичка, която осветяваше огледалцето на микроскопа. Настя се наведе към окуляра. Наистина, пушкин с цилиндър. Нарисуване на зърното. Страхотно. Никога не съм виждала такова нещо. Кой гений го е направил? Тя все не можеше да откъсне поглед от микроскопа. Турецки тихо се радваше. Мога ли да видя Илермонтов. Лермонтов? И тя разгледа и другото оризово зърно с мустакатия е Михаил Юриевич. Накрая огледът на забележителностите на заведението приключи. Те се разположиха до прозореца на малка масичка за двама. Сервитьорът донесе менюто и висока ваза за чайната роза. Настя, аз съм гладен. Надявам се, вие също. Затова хайде да играем на едро. С леко опасение Настя се втренчи в менюто. Саша се задълбочи в своето. Всъщност, изпод вежди наблюдаваше момичето. Напрегнатият израз на лицето й се смени с почти спокоен. Тя се отпусна. Това също бе част от неговия замисъл. Цените в кафенето бяха съвсем поносими. Настя беше разбрала, че в случай на нещо непредвидено би могла и сама да си плати. Поне така му се стори. «Е, какво ще си поръчате за предястие?» Осведоми се той. «Нямам представа. Например, гръцка салата. Тя е лека. Сещам се за нещо по-леко. Специалитетът на заведението – салата екслибрис. А, виждам. Бейби ананас, зелена салата с кариди, царевица, чушки, портокал, четеше на Всичко това за лято с кисело мляко и майонеза. Сигурно е невероятно вкусно. И изобщо не е скъпо. Очуди се тя на глас, леко поруменя и допълни. Може да си го позволи и момиченце до 16 години. Турецки много харесваше в нея тази смес от простодушие и лукавство. Надявам се да не опрем до вашия джоб. Ще минем само с моя. Аз също се надявам, отговори тя и изведнъж го погледна с сериозен поглед на възрастна. Надявам се, че няма да ме обидиш и няма да ми се наложи да си плащам за своята доверчивост. Така прочете този поглед турецки. Значи, избрахме предястието. Какво следва? Какво предпочитате? Риба, месо. Риба? Какво е това ястие, което се нарича Риба, яде риба? Това е дует на Сьонга и е сетра с сос от червен и черен хайвер. Да поръчаме ли? Не, това сякаш е много калорично. Аз бих предпочела пастърва. Все пак се придържа в рамките на портмонето си. Още не се доверява напълно. С такива мисли в главата Александър направи поръчката. Две салати специалитети, пастърва за дамата и стек за господина. 200. Не, 300 грама коняк. Нека ни възприемат такива, каквито сме, и бутилка шампанско. Настя се отказа от вино. След няколко минути мълчеливият сервитьор ги остави насаме с засуканите салати, чашите с шампанско и коняк. Да пием за срещата ни. Това беше най-умното, което можа да измисли Александър Борисович. За срещата ни. Повтори Настя със звънлив глас и се усмихна. На бузите й се появиха тръпчинки, които позволиха на турецки да се примири с собственото си тъпоумие. Пинаха и пристъпиха към предястието на турецки, всичките тези ананаси му бяха абсолютно безинтересни, той би предпочел добрата селедка, пък било той с коняк. Но Настя толкова се наслаждаваше на яденето, че и Саша се зарази с нейния апетит. Хайде сега да пием за запознанството. Хайде, пиха за запознанството. Настя, разкажете ми за себе си. Къде сте родена? Не сте московчанка. Защо мислите така? Настя горделиво вдигна вежди. Ами, Прекалено сте хубава за столична госпожица. Така ли? Засмя се тя. А вие, извинете, кореняк московчани ли сте? Да, имам този недостатък. Но той не разваля мъжете. Да, не съм московчанка. Оттвер съм. И сте живели там с майка си и баща си. И съм живяла там с майка си и по-малката си сестра. Мама и татко се разведоха, когато Наташка беше на две годинки, а аз на пет. С какво се занимава майка ви? Преподавател. По английски език. Татко е военен лекар. Той живее в Перм. Как така вашата майка ви е пуснала в шумната Москва? Че защо да не ме пусне? Аз съм сериозно момиче. Нищо, че тук ме имам двойки, които вече са оправени, както знаем. И така, Анастасия е студентка. Във втори курс. На 19 години съм, ако това ви интересува. Това изобщо не ме интересува. Бодро се отзова турецки, който се интересуваше точно от това а вие сте на 40 и малко отгоре. Безжалостно отсече Анастасия. Това има ли голямо значение? Абсолютно никакво. Нали на вас ви хрумна да събирате анкетни данни? Наистина. Саша усети, че челото му се изпоти. Само това му липсваше. Анастасия го погледна със съчувствие. Александър Борисович, защо сте толкова напрегнат? Попита младата нахалница. Вие сте прекрасен човек. Веднага се вижда. Вие толкова. Прекрасно ме закарахте на изпита. Това беше истински подарък. Ако бях закъсняла, мишката никога нямаше да ме изпита. А благодарение на вас и спестените с ваша помощ пари, успях дори да й купя цветя. Разделихме се като приятелки. Виждате ли? И избрахте толкова идеално място за срещата. Знаете ли, аз толкова се страхувах, че ще ме закарате в някой богаташки ресторант и ще започнете да се правите на интересен и да харчите валута. А вие ме доведохте в това приказно място. Ще го запомня. Вие ми го подарихте. И изобщо. Исках да кажа още нещо. Момичето замълча. Саше си отбеляза, че тя бе повторила всичко, което той си мислеше за нея. Беше доста странно, че той не намери какво друго да попита, освен. Настя, да не сте пияна. Ами да. Всъщност не. Просто от сутринта нищо не съм яла. По-точно от вчера вечерта. Защо много ли се забелязва? Тя изплашено вдигна очи. Не просто ми казахте толкова хубави неща, че си помислих. Огорчи се е Александър. Но аз го казах от сърце, възкликна на Знаете ли, аз нямам много приятели в този град. Имам приятелки от курса. Наемам апартамент с едно много добро момиче. Но напуснах своя дом и сега съм сама в големия град. Той е доста жесток. Понякога е опасен. Почти винаги равнодушен. Трудно ми е тук. Свикнала съм да живея с открита душа. Сред хора, които те познават от дете, радват се на твоите успехи. Съжаляват те, когато ти е лошо. А тук никой никого не съжалява. Нима нямате обожатели. Обожатели. Честно казано, няма много време за обожатели. Учи и работя. Има един. По-точно имаше. Защо в минало време? Стайна радост попита турецки. Как да ви кажа? Той ме заведе в тях, за да ме запознае с родителите си. В очите на неговите родители аз спях аферистка от провинцията, която си прави сметките да се нанесе в техния апартамент. Чувствах се толкова унизена. Те са кореняци московчани, а не правят разлика между Кант и Карт. Но работата не е само в това. Просто аз никога не бих допуснала да бъда в тежест. А момчето не го забеляза. Ами работата! Нали казахте, че бара ви го посещават хора на изкуството? Това са възрастни, интересни хора. Вие сте толкова хубаво момиче. Нима клиентите не ви ухажват. Ухажват. Какви ги приказвате? Твърдо не. Ние сме на работа. Това е изключено. Никой не си позволява такива неща. Аз за това още съм там. Плащат добре. И никой не те закача. Да се флиртува с сервитьорка е лош тон. А хората на изкуството се придържат към правилата. Ако не спазваш правилата на приличие, няма да се утвърдиш. Това сама ли го измислихте? Кое? Последната фраза. Не, Измислил го е Конфуций. Така че нашите посетители са много корпоративни хора, но все пак интелигентни. Защо все пак? Засмя се Саша. Ами, знаете ли, цялото им общуване може да бъде характеризирано с наименованието на ястие от тукашното меню – Риба яде риба. Та и те така се изяждат един друг с мили усмивки. Отначало даже е интересно. Наистина, елате при нас. Ще видите цял куп известни личности. Накратко казано – Настя разбрах само едно. Без моя бащински поглед може и да не се затриете, но страшно ще ви доскучае. Турецки стана по-смел. А ще има ли второ? Присвило очи, попита момичето. Дори десерт, обеща Турецки. После те с удоволствие продължиха вечерята. На нея и донесоха сребриста пастърва на него, сочно месо. Говореха си толкова свободно, сякаш се познаваха от сто години. За десерт имаше сладолет с плодове. След това, Късно вечерта турецки я откара до тях. Улица Мансуровска, блок номер 7. По пътя на стя задряма. И той се страхуваше да я събуди. Откъде знаете къде живея? Очуди се момичето, когато отвори очи пред вратата на своя блок. Това ще ви разкажа следващия път. Нали трябва да има някаква интрига? Добре. Следващия път аз ще провеждам разпита. Тя присви черните си очи, които изведнъж заприличаха на котешки. Той изпрати на стя до апартамента. Целуна и ръка и влезе в асансьора, чак когато вратата се отвори и съседката по жилищно пространство се развика. Аска, къде беше по дяволите вещица такава? Наистина е вещица. По-точно, млада магиосница.